Много поздрави имате от Ради. Добре. И други хора се обаждат. Няколко. И тук има хора, които се обадиха, че по време на молитвата има помазание. Но когато се чете Словото, Святия Дух се оттегля. Защото не се внимава на това, което се чете, Господ е обиден и се излиза. Чете се Божието Слово, вие си говорите по две, по три там. Бър, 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 бър. Чете се Божие Слово. Какво значи Божието Слово? Това значи, че Бог говори. Когато аз говоря, може да си говорите. Но когато се чете Божието Слово, и това ми го казват 3-4 души. Щом почнеш да четеш, усещаме, че Святия Дух се оттегля. И се чува шу-шу-шу-шу-шу. Даже на една проповед се чува гласа на брат Христо, амин, амин. Той повтаря, защото тая камера е била там. И каквото той говори, и Святия Дух се оттегля и ни остава да си шушукаме и да си говори. Разберете ми, когато се чете Божието Слово, застанете мирно, стойте като пред Бога, нали, защото някои хора не само, че няма да получат целение, но може да получат и наказание от тия работа. Нали, аз ви казвам, ето видей го във видение, не сън. Е, тук стои Исус, целия в огън. Добре, да се изправим. Господи Исусе, събрали сме в Твоето свято име. Благодарим Ти, че ни подаряваш и днешния ден. И тая вечерна молитва, бъди с нас благословени, помилвени, молим Те, Господи, да ни простиш, че закъсняваме, понякога сме разсеяни, немърливи, не внимаваме, привързани, не сме такива, каквито Ти искаш да бъдеме, да стоим пред Теб, като слуги, пред Господаря Си. Молим Те, Господи, благослови това наше събрание. Простирай ръцете си върху това събрание, изливай силата на Святия Божий Дух върху тия, които са дошли с нужди. Амин. За изцеление, за благословение. Молим Те, Господи, да ни държиш близко до себе си и да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Защото виждаме, че маса народ се отклониха вече. Едни отидаха наляво, фанатизираха се, други отидаха в греха, и не си дават сметка къде пътуват. И виждаме, че наказанията идват едно след друго. Молиме Те, Господи, помилвай ни, благослови ни. И това откровение, което си дал на този наш брат, че тук на Булина Ливада ще има много наказания и тогава ще дойде силата на Святия Дух за ония, които са немърливи, за ония, които пречат на Святия Дух, за ония, които рекламират себе си. Ние Те молим и тия хора да им даде спасително покаяние, да им помогнеш, защото лукавия ги муши и ги кара по време на богослужението, да коментират, да мъдруват, да осъждат. Ние Те молим, Господи, да ни помилваш, да ни благословиш и да ни водиш в чистото и пълното Христово Евангелие, да се държиме на това, което е записано от Светата Библия, или ни ги даваш като откровение на Святия Дух. Па упази ни от лъжливи учения, които масово настъпват в България от Запад главно и лъжливи религии, които идват от Исток и такива, които се издигат сред нас, както казва апостол Павел, ще се издигнат хора, които ще говорят изопачено, за да увличат след себе си ученици и тяхната гибел отдавна е приготвена. Да. И ние виждаме, че такива ученици, такива учители се издигат и увличат ученици след себе си, заразяват ги и ги вкарват под проклятие, какъвто е случая с твоите братя и сестри, които се проповядват масово по евангелските църкви и вкарват народа Божий под проклятие. Ние Те молим, тия лъжци да бъдат изобличени. Господи, тая конспирация против Теб, против майка Ти, против църквата, да бъде разкрита в България и Ти, учители, да бъдат изобличени и заклеймени, за да не вкарват народа под проклятие. Защото виждаме, че и пастири си отиват
Поради таа причина, ние те молиме, опази ни во чистотата и пълнотата на Твоето благовестие, на Твоето Евангелие, такова каквото ни е предадено от светите евангелисти. Благодариме Ти, слава да бъде на името Ти. Амин. Значи за братята на Исус Христос. Един танк върви по черен път и мери с оръдията. Еми, ще пострадат много хора. Ще пострадат. И ние виждаме как страдат и пищат. Това, че не, то е дух. То дух ги хваща и те не могат да се откажат. Братята ти и сестрите ти те търсят. И ми се обажда една страна от Стара Загора. Ето, тук пише брата и сестрите. Защо? Той не стана и не каза. Те не са ми брата и сестри. Те не са ми брата и сестри. Защото, ако беше казал, аз не съм на Дърводелеца син, какво ще ще стане? Майка му ще ха да я убият с камъни, а на него нямаше да го пусна да влезе в синагогата. Не беше да влезе в синагогата, защото те не го вярват. И днеска не го вярват много хора, че той е роден от Святия Дух. Жалко, жалко за тия хора. Жалко, че църквите, ето, нали обаждат ми се от много места. От Благоевград, от Стара Загора, от къде беше, от доктор Лон. Масово хората вярват в сестрите и братите на Исус. Питайте ги, как се казват сестрите на Исус? Може ли да допуснат четиримата евангелисти да не кажат имената на сестрите на Исус? Значи казват имената на блудници, на не знам какви, на сестрите на Лазар, на не знам кои, а неговите сестри ги няма в четирите евангелия. А ги има в главите на проповедниците. Там ги има. И те вика са най-малко две или най-малко три. И това го говорят прославени пастири. Не знаят къде отиват. И това ще ги докара до проклятие. И езък им за служенията. И езък им за дарбите. Ако те проповедат, тая лъжа. Тая лъжа. За католиците и православните няма проблем. Попитайте някои православни, те ще кажат, имаш ли акълми, какви брати и сестри. За Мартин Лютер, за Цвингли, за Калвин, откъдето идва евангелизъма, няма проблем. И той, и те и тримата казват. Това е глупост. Още тогава враговете на християните започнали да пускат тая глупост. Що за глупост е това? Пита Мартин Лютер. Но дадено е, допуснато е, за да бъдем изпитани. На коя страна ще застанем? Какво ни харесва на нас? Какво ни харесва да бъде? Това или онова? И ще ни попита Господ, вие защо не разсъдихте, защо не попитахте, къде тръгнахте да проповядвате какви брати и какви сестри. Не ви ли казах кои са ми братята и сестрите? Ония, които слушат Словото и го пазят. Това са и братята му и сестрите му. Добре, сега почваме да пеем. Химн на светите брата Кирил и Методий. Текст Стоян Михайловски. Thank you.
Thank you.
Разсъждаваме ли в това, което пеем? Да. Какво пеяхме сега? Славете Христа! А, нещо друго имаше? Славете Христа, преди него... Какво беше преди него? Станете! А и станахме ли? Не станахме. Ние не разсъждаваме това, което пеем. Добре, айде следващия път, когато я пеем, ще станем. Може да повторим. Казвайте другото. 5-6-4. 5-6-4. Сестра, сънувала сън, че ми идва на гости и се оказва, че моята къща е много голяма с много стаи. Това е сънувала, това ми казва. Вика, имаш ли такава къща? Викам, дай да знам, може да ми се падне от лотарията. За сега нямам такава къща. С много стаи. Лука, 20 глава. В един от ония дни, когато Бог
поучаваше народа в храма и благовестеше, застанаха първосвещениците и книжниците за стареите и му рекоха: «Кажи ни, с каква власт вършиш това? Или кой ти е дал тая власт?» Той му отговори и рече: «Ще ви попитам и аз една дума и ми кажете. Кръщението Йоаново от небето ли беше или от човеците?» А те, размишлявайки помежду си, казваха: «Ако речем от небето, ще каже: а защо му не повярвахте? Ако ни речем от човеците, целият народ ще ни избие с камъни, понеже е уверен, че Йоан е пророк.» И отговориха: «Не знаем откъде беше.» Исус им рече: «И аз не ви казвам с каква власт върша това.» И почна да говори към народа тая притча: един човек насади лозе и го даде на лозар и си отиде за дълго време. И на времето се изпрати при лозарите един слуга, за да му дадат от плодовете на лозето. Но лозарите, като го набиха, отпратиха го празен. Изпрати и друг слуга, но те и него, като набиха и унизиха, отпратиха празен. Изпрати и трети, но те и него изпонараниха и изпъдиха. Тогава господарят на лозето рече: «Какво да сторя, ще изпратя моя обичен син. Може би, като го видят, ще се засрамят.» Но лозарите, като го видяха, размишляваха помежду си, казвайки: «Този е наследникът, хайде да го убием, за да стане наследството му наше.» И като го изведоха вън от лозето, убиха го. Какво проче ще им направи господарът на лозето? Ще дойде и ще погуби тия лозари и ще даде лозето на други. А ония, като чуха това, рекоха: «Дано не бъде.» Но той, като ги погледна, рече: «Тогава що значи писаното: камъкът, който отвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла? Всеки, който падне върху този камък, ще се разбие, и върху когото падне, ще го смаже.» И от този час първосвещениците и книжниците поискаха да турят ръка на него, понеже разбраха, че той за тях каза тая притча, ала се побояха от народа. Тото. Може да седне. Борба за власт. Утре ще се бориме за власт. Кой да води бащената дружина? Борба за власт. Знаете, другарите казват: с кръв сме я вземали властта, с кръв ще я дадем. Само че не са я вземали с кръв, а ни им я подари по-големия брат. Това не е от вчера. Това не е от вчера борбата за църковна власт, борба за, нали, светска власт. В България също е имало борба за църковна власт, когато сме били под турско робство, за да си признае българската патриаршия. И това става много късно, към коя година беше, не помня, 1930, когато, между другото, покойният патриарх Кирил участва в това дело, участват и митрополит Борис, който е бил такъв парламентьор там в Цариград, патриаршията, който след това го убиват
по време на службата в днешния Благоев град, ако не се лъжа. Свещеника го застрелва по време на службата, защото е говорил истината, защото е проповядал истината. Защото е проповядвал, че атеистичното образование, това са негови думи, ще направи децата зли, но още преди него автора на Върви народе възродени пише в една поема, че материализма ще научи децата да бъдат повече животни, отколкото човеци. А атеизма ще ги демонизира. Това са негови думи. Но некъде да е писано за това в учебниците, нема и да напишат. Нема и да напишат. Защото това е истината. Наистина много деца, ето вие виждате. Дете посяга и набило ножа в гърдите на друго дете. Какво е това? Това дете е демонизирано. А защо е демонизирано? Защото го учат на атеизъм. Учат го на безбожие. Каквото и да стане, няма проблем. Но това не е от вчера, това не е измислено от комунистите. Розенберг, неговата книга «Митът на 20-я век», препоръча на германците да се справят със съвестта. Да се освободят от робството на съвестта. А какво е съвестта? Съвестта е Божия ангел. Божия ангел, който ти казва, не пипай, това не е твое. Не го пипай. Или ако откраднеш нещо и направиш нещо, Божия дух идва в теб. Божия дух. Какво означава това? Да се освободим от Бог. Няма да може да се освободим. Няма да стане. Няма да стане. С каква власт? Кой ти даде тая власт? Откъде си взимал тая власт ти да проповядваш и да вършиш тия дела и тия чудеса и тия знамения? Откъде? Исус не им отговори. Кажете ми, кръщението Йоанново от небето ли беше? Ако кажем от небето, ще каже, защо не повярваш? А защо не повярваш? Защото Йоан ги изобличаваше и казваше, рожби ехиднини! Не казваше, скъпи първосвещеници, уважаеми книжници! Рожби ехиднини, кой ви подсказва да бягате от идещия гняв? Ето, секирата стои при дървото, при корена на дърветата, и всяко дърво, което не дава добър плод, ще бъде отсечен. И то така стана. 37 години след възкресението на Исус, всички тия първосвещеници и свещеници, фарисеи и книжници, за това всичко беше изтребено. 1 500 000 души. Според свидетелство на Йосиф Лави, очевидец на тая война, преди 35 години сънувах сън. Помажи жената, която е болна от рак, за да я изцеля. Това беше сън. Като вървех по улиците на София, срещнах две сестри, които идваха сред мен и се смеят. И аз ги пових, защо смеете? И Валя каза, ами кънчето ме пита, къде мога да го намеря тоя Петър Велев? И аз си казвам, ами ето го иде срещу тебе по тротуара. Какво има? Братовчетката на мъжа ми умира болно от рак.
Отидахме ние, там тя лежи. Наистина не може да стане от леглото, кожа и кости. И ние се поморихме, помазаха. И тя каза, искам да стана. Майка казва, как ще станеш? Ще стана, стана. Искам да отида от туалет. И от този миг Цветанка оздравя. Но, много скоро, след няколко дни, ме извикаха в първо районно управление. И майор Николов ме посрещна гневен. Абе, на тебе кой ти е дал право на миросваш, бе? Абе, ти да не си младика, бе. Кой ти даде право да миросваш? Веднага е докладван. Викам, Бог ми даде право да миросвам. Ти нямаш право да миросваш. А викам, тия дето имат право, са я помазвали, ама тя не е станала. Пак аз не имам право, па я помаза, па тя стана. Тя стана. И така, днешните книжници надигнаха, се надигнаха срещу мен. Петър Велев нема право да миросва. Говорят се по всички евангелски църкви да не се съгласявам да ги миросвам. Но се намери един евангелски пастир, покоен царство му небесно, пастир Кирил Йотов от Конгрешанската църква, и той ми каза, брат Петре, и в нашия Синедрион се говори, че ти си тръгнал да помазваш болни. Ти на колко години си? На 50. В първата апостолската църква всеки мъж, който директно имал ръководство от Святия Дух, е бил обявяван за старейшина, който преведено на български означава епископ. Ти, щом си навършил 50 години, Святия Дух ти е казал, почвай да помазвай. Въобще не се интересувай от тия, които говорят, че нямаш право. В 50-ната църква имаше специално служение по този въпрос. Никой няма право да помазва. Трябва да се избере специален човек, който да бъде ръкоположен за това служение, да полага ръце за болни и да помазва. Минаха 35 години и аз не знам до този момент да са намерили такова лице, да са го ръкоположили и да са му разрешили да полага ръце и да помазва. Брат Илия Миланов, мисля, че не са го специално приготвили, нито някой друг, който помазва ръце. Какво е това? Борба за власт. Сакън да не им взема властта. Нямам такова намерение. Съжалявам, защото не разбрах какво означава, че той е сън. Миналата година сънувах Мария Вирчева и тя ми каза, иди и помогни на Виктор Вирчев. Аз нищо не знам. Аз отидах в 50-ната църква и проповядваше техния пастир, айде да не говорим имена. И той е казал доволно. Слава на Бога, че в България нито един християнин не е пострадал. Вие вярвате ли това, че нито един? И на вратата аз го питам, чуваш ли си какво говори? Знаеш колко народ си изби? Около 200 свещеници, по най-жесток начин си. Къде е Георги Тодоров, Натанаил Цачев? Къде са? Къде отидоха? Как може да го кажеш това от Дамвона? България, слава Богу, никой не е пострадал. Никой не е пострадал. Срещу мен поне най-малко 5 опити са правени да бъда ликвидиран. Най-малко. Тровен съм с изотопи, с солна кисена, с какъв беше там, метилов спирт. Направих опит да ми изгорят електрически ток в 5-ти енергоблок, като работех в Козлодуй. Направих опит да ме съборят от една стълба в Мездра. Два пъти ми инсценират автомобилни катастрофи. Един път ме покани един пастир от Баптистката църква в Люлин да се молим за болно от рак.
Покани ме и Господ никада не отива и капан, и отровиха сестра Виктория. Едва ми я спасиха, хора. Спасиха я, защото тя имаше братовчет ли, нека братовчет професор в Пирогов. Иначе и тя щеше да си замине. Никой българин не е пострадал. И на вратата аз говоря с него и Виктор казва, абе, имай му доверие, той е мой възпитаник. И аз му казвам, сънувах баба ти Мария. И тя ми каза, иди помогни на Виктор, защото има голям проблем. И той каза, няма проблем, ела ще ръкоположим за дякон. А викам, аз не съм дошъл да ставам дякон, пастир или патриарх. Аз съм дошъл, ако имаш проблем, да си кажеш проблема и да се реши проблема. А не, не, ела тук ще те ръкоположим за дякон и ще ти дадем амвона и така. Абе, не искам да идвам, бе, човек. Разбрахте ли защо Господ ме е пратил? Защо ме е пратил? Защо той не е знаел, че има проблем. Може би е знаел, може би е. И сега това, което направиха, това е една ерес, която идва от Запад. И тая ерес се казва, отивате при болния, почвате да пеете и болния оздравява. Това е лъжа. Това са го направили при Виктор. Пяли са, пяли са, пяли са, той се усмихнал и си заминал. Ние бехме в при Руса там, кой град беше, и става там една сестра и казва, Бог изцелява така. Отиваме при болния, почваме да пееме, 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 пееме и той оздравява. И Димчо станови, проповяд, млъкни, не имаш право да говориш, да получаваш в църквата. А освен това говориш една лъжа. Не, ние сме свидетели на един човек, пеяхме, пеяхме и той оздравя. На един човек може да оздравее. Но това не е Христовото учение, запомнете го. Защото сигурно чухте, че и на Бачо Киро вече се рекламира. Ще пеем и той ще оздравее. Няма да стане. Знаете ли кога ще стане? Кога ще се пълни Словото Божие? А кога казва Словото Божие? За болния човек. Той да се моли. Първо. Второ, да призове църковните презвитери да го помагат с масло в Господно име. И молитвата, която е с вяра, ще придигне страдалеца. И ако и грехове е сторил, ще му се простят. И трето, изповядайте един други му греховете си и молете се един за друг, за да оздравеете. Това е Божието Слово. Не ги вярвайте тия сега модерни учители. Ще ви подмамят и ще си пеете и ще си умират. Няма да стане с песен. Става с изповед. Трябва да си изповедаме греховете и аз съм свидетел на такива хора и вие сте свидетели, когато тая жена стана е там и каза, съжалявам, изневерих на мъжа си. Идваше редовно с две патерици тука, Антония ли, Антонета ли, как се казва. И тия патерици стояха тука доста време. В момента, когато изневерих на мъжа си, ние се помолихме и тя каза, Боги ти изчезнаха. Излез маршируй отпред, защото аз съм свидетел на в Божурище. Също жена, като нея, по същия начин, изповяда греха си, беше с две патерици, парали патерици ли, почна да маршируя като гвардеец пред амвона. И затова и казах, почва да маршируваш, тя почна да скача. Но след това се разболя от какво не знам и жената си премина. Затова ви моля, не се отклонавайте от тия модерни учители, защото ще се измамите и ще съжалявате. И ще съжаляват. И аз много съжалявам. Затова, че не изтълкувах този сън, какво значи това. Иди помогни на Виктор. Баба му на сън ми каза. Продължаваме с тия, с властта. И така Румен Николов каза, нямаш право да миросваш. Имам право. Имам право, щом Господ ми казва, значи имам. И се намери един пастир, не са всички пастири такива алци за власт, Кирил Йотов,
казва, брат Петър продължава, конгрешаните казват, че нямаш право, обаче аз ти казвам, че имаш право. Щом имаш директно ръководство от Святия Дух, на него се покорявай, не на разни декрети и догми. Вие знаете, казвал съм и този пример, обаждат ми се по телефона, абе на тебе кой ти е дал право да проповядваш ми? Бог, ще ти дам аз на тебе един Бог. Ти знаеш ли кой ти се обажда? Викам, знам. Кой? Некой антихрист или комунист. Ще видиш ти, обажда се директора на дирекцията по вероизповедание. Забранявам ти да проповядваш. Не можеш да ми забраниш, човек. Нема начин как да ми забраниш. Чуваш ли какво ти говоря? Няма да ми забраниш. След няколко дни излезна досието му, агент на държавна сигурност, свалиха го от дирекцията по вероисповедание и назначиха друго. Нема да стане. Нема да стане. Какви са тия хора? Власт. Власт. Църковна власт. И затова продължаваме по тая точка. Много е важно. Един ден един евангелски 50-тен пастир ми извика вчера във всеки четвъртък от 2 часа ли, колко беше от 4 часа, има приемен час. И казал на едни сестри да отида и искал нещо да говори с мен. Отидах аз, приемната му, той седна, кръстос си краката, направи една поза такава и каза: аз съм забранил твоите книги. И аз викам, как си ги забранил? Абе, чуваш ли, аз съм забранил твоите книги. Ма викам, не можеш да ги забраниш, бе, човек. Ма кой си ти, бе? Забранил е моите книги, човек. Оказа се, нека ме чуват братята пастири, оказа се, че 50-тните пастири са се събрали на съвещание и са забранили книгите на Петър Велев. И аз пътувам за Бургас. Изпрехме Стара Загора. И там казаха на брат Данчо, пастира на 50-та църква, брат Петъра между нас, няма ли да му дадеш думата? Викам, той вика, да, заповядай. Беше 10 часа. Колко минути ми даваш да говоря? 20 минути. Започнах да говоря, какво съм говорил не знам. Хората почнаха да скачат по столовете, да падат, едни да пищат, една излезна напред, просна се пред Давона. И аз си продължавам да си говоря, да проповядвам, не се мога. И по едно време си погледнах часовника и гледам. 11:30, той вика, продължавай, продължавай. И не знам, мисля, че до 1 часа и така помолихме се. Тая жена стана от Амона, почна да говори на езици, почна да слави Бога, да величае Бога. И брат Данчо казва, имаш ли от твоите книги? Носа 20 книги за Бургас. Остави ги тука. Остави ги тука. Откъде знае той, имам ли книги? Нареди ли само на Петър Велев книгите да не се разпространява? Истината е, че след този случай в Стара Загора купиха 200 книги и церения чрез вяра в Бога. 200! А Синедриона е забранил да се разпространяват книгите на Петър Велев. Кой той е дух? Духа на първосвещеници. Духа на първосвещеници. Проповядвам си в Самоков, в Конгресанската църква. Едно момченце седи на първия. Ред и винаги ме гледа, седи и така усмихнати очички и ме гледа и оказва се, че това момче 7-годишно е няво, не може да произнесе една дума. Аз слезнах от амвона, прегърнах го, то ме гушна и ме гледа така и аз му казвам, Иво, обичаш ли Исус? Да! И проговори. Аз се го и цели. Пристига от дома Митко Шишков и казва, духовният съвет на Конгресанската църква ти забранява повече да проповядваш в Самоков. Кой е този дух? Аз му казах, Митко, това не е духовен съвет, а какво е? Църковен съвет. Църковният съвет, но
ти забраняват да проповядаш в 50-ната и Божия църква. Може да ходиш на църква в Самоков, но няма да проповядаш никъде. Откъде излиза тая заповед? От Димитър Куличев? Не, нали? Откъде излиза? От държавна сигурност. Отивам в 50-ната църква, каним е Костадин Бранков. Не се интересувам от тая забрана. Почваме да се молиме, едно момиче би разказа Клуцая, сляпо, Сашка, хубаво русо момиченце на около 19 години, не вижда сляпо. Имам видение, че майка му краде луканка. Къде работиш? В вилата на ВВС. Леците ядат ли луканка? Ами, има я в разкладката, ама не ядат. И защо не ядат? Ами, защото ние с домакинката я продаваме и си дали парите. А сега детето ти искаш и Сашка да прогледне. Еми, искам. Спри да пипаш от луканката. Вие разбирате ли, че закона е закован на кръста. Ние може да си крадеме, да си лъжеме и няма проблеми. Детето на тая жена е слепа, защото тя краде. И ние си мислим, е, луканка, какво толкова? Па ще си хапнем, ще продадем. Молиме се от дома за Сашка. Брат Пламен вижда видение и казва, Сашка ще прогледне, но ще вижда черно-бяло. Пред Бога говоря, дали той помни, не знам, даже помня от коя страна седеше, от към западната страна в стаята и каза, Сашка ще прогледне, но ще вижда черно-бяло. Пророчество ли е? Пророчество. Отивам аз там в Самоков, молиме се и Сашка изведнъж почва да вика. Виждам! Виждам! Един, два, три стълба. Но показва ми разни цветни неща, това какво е? Бяло, това черно, това бяло, това черно. Така прогледа. И в една друга служба, както си седи по средата, ние ходихме заедно с Бранков там, Бранков беше на амбона и Сашка почна да крещи и да вика. Връзката на Бранков е синьо и червено. Прогледна си нормално момиче. Веднага дойдоха братята от Синедриона на 50-ната църква и казаха, повече ти няма да ходиш в 50-ната църква сам. Защо? Защото си нарекал майката на Исус Света Богородица. Страшно голем грах съм извършил. Нали? Света Богородица. Абе, какво казва Елисавета? Откъде ми е да дойде майката на моя Господ? Това Божие Слово, Божие Слово. Исус Бог ли е? Бог ли е? Бог е. Второто лице на Божеството. Бог ли е? Бог. Е да, ама тя го е родила само. Какво само е родила? Какво само? Родила го е. Той е слезнал от небето и се е въплатил в нея и тя го е родила и тя е негова майка. Ама по плът. Е, колкото е по плът? Твоята майка да не ти е майка по дух на тебе. Моята майка по дух ли ми е майка или по плът? По плът, ама тая плът какво стана? После стана прославена. Няма да проповядваш там край. Разбирате ли какво става в момента в България? Синедриона се е преместил по църквите и казва, това нямаш право да правиш, онова нямаш право да правиш. Тая власт. Откъде идва? Откъде идва тая омраза? Идва, казва Пилат, от... Помните ли какво каза Пилат? От завист. От завист. От там идва. Това е истина. Прочетах некъде, че Димитър Благоев е написал някаква статия на времето за Иван Вазов. И в тая статия писало, Иван Вазов нито има образование, нито има талант. И седнал Иван Вазов и написал едно стихотворение.
И това стихотворение се казва: а моите песни все ще се читат. И аз съм чел песните на Вазов и съм чел под Игото, и сигурно вие сте чели много работи на Иван Вазов, а нещо прочели ли сте от Димитър Благовещ? Аз не съм, па вие може да сте прочели. Той нема никакъв талант, той нема образование. Брат Петко Вълко се намира в Англия. Той отишъл в едно издателство, там е започнал да превежда книгата и Церени чрез вяра в Бога и е стигнал до библейски и Церения и така нататък. Отива в едно издателство и казва: една книга искам да я пуснете тук, да се печати и на английски език. Добре, но имаме условия. Авторът трябва да отговори на около 30 въпроса. И той ми прати въпросника. Първи въпрос: какво образование имате? Втори въпрос: кой университет сте завършили? Трети въпрос: имате ли библейско, завършена библейска духовна академия? И така нататък. И аз отговорих: не, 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 не. И им пратих: е, не може да я напечатам и Церени чрез вяра в Бога. Защо? Защо? Кой ти е дал на тебе власт да пишеш такава книга? Кой ти е дал власт да се молиш за Бога? Кой ти е дал власт? Ми ето ги същите. Ма те са същите, те не са помръднали. Той е фарисейски квас и сега е в църквите и в България и по целия свят. И по целия свят. Немаш право. Кой ти даде това право? Бог ми даде това право. Говори истината и се не бой. Сънувам сън. Духом се намирам в канцеларията на 50-ния съюз. И там е поканен господин Цветков. Той знае кой е господин Цветков. И от него искат пастерите да се забрани молитвеното събрание в малкия салон на Първа евангелска църква. Защото там, в този малък салон, Петър Велев и Димитър Куличев се молят за болни. И само за една година беха изцелени над 100 души. И имаше една тетрадка, която се записваха хората. Тая тетрадка изчезна. След това дойде една оперна певица, тя много красиво пишеше, тя започна да ги записа и втората тетрадка заедно с оперната певица изчезнаха. Както и да е, нека се ги носи. Обаче в един тефтер аз съм си записал, това е 1982 до 86 година сме си събирали. Съм записал около 76 души. Изцелени от тумори, от раци, от диабети, от най-различни болести. И сега извикали са господин Цветков и му казват тримата пастери. Двама от тех вече ги няма. Искаме да се забрани това събрание. И той отива, а духом бърва с него. Отива в пето районно управление. Господ ги нарежда и отива при мой съученик, полковник Никола Ангелов, с който съм седел на един чин, да се оплаква от мен, а той ме познава. С него сме живяли на една улица. Да се забранат събранията в Първа евангелска църква. Обаждаме се Румен Николов, майор Румен Николов, да ти пращам ли призовка. Викам, няма нужда да ми праща с призовка, кажи къде да дойда. Ела в Първо районно, вика там, ще ти чакам на вратата. Отивам в Първо районно, той ме посреща и каза: виж сега, ние, комунистите, хората от Държавна сигурност, нямаме нищо против вие с Куличев да се молите за болни, стига болните да оздравяват. Обаче, вашите братя пастири с
са поискали от Министерство на вътрешните работи, от милицията, да забраним това събрание. Вашите братя. И аз казвам, аз знам кои са тия наши братя. Кои? Този, първи, втори, трети. При него явно беше някакъв голем началник, защото той, каквото каже, он е началник. Той се надигна, изправи се, очите му се обърнаха и само бело, виждам само бело. Разгневен почна, откъде знаеш? Кой ти каза? Ти си американски шпионин. Как може да служиш на тия? И какво направиха? Пратиха Димитър Куличев в затвора, а мене подгониха и ми правиха 4-5 опита да ме ликвидират. Откъде дойде злото? От Синедриона на 50-ния съюз. Трябва да говорим истина. Откъде? Защо забранихте това събрание? В съдния ден Господ ще изправи майор Николов и тия пастири и ще им каже: той е човек, той е атеист, той е комунист, каза, ние нямаме нищо против това да се молите за болни, стига болните да оздравят. А вие защо имате против? Вие защо имате против да се изцеляват болни? И така беше задушено това събрание. Беше задушено. Трябва да говорим истината и оттам идват проблемите. Защо нашата деноминация? Защото на тебе и на Куличев, кой ви е дал право вие да се молите за болни? Ами ти бе, ти не имаш завършено више такова образование. Ти вика, немаш медицинско образование. Приготвил съм ти 7 години затвор. Приготвил съм ти 7 години затвор. Викам, добре, затвора ми осигуряваш. Квартира, отопление, осветление, храна, облекло, всичко ми осигуряваш. Ми аз затова боскам по 12 часа работа, да си плата консумативите, да си плата данъците и за храна и облекло и това е. А вие ми го осигурявате там. И там ще работа, него и той беше там, поживя малко в затвора и излезе. И какво, вика, ме плачиш? Човек убие друг човек и го вкара в затвора. И лежи, излежи си 10 години, излезе и живе. Аз не съм убил човек, карай ме в затвора. Знаете ли какво стана? След няколко години вестник Стандарт, Стандарт имаш така вестник, на две страни. Майор Румен Николов е осъден на 5 години за дейност против държавата. А аз го питам, мен по кой член ще ме карам за това? Дейност против държавата. Жив ли е Господ? Жив е! Ама Румен Николов да ме чуе, те са го осъдили 5 години и понеже е техен човек, си живее на село, место в затвора и му върват 5 години. А вижте, Господ, е това е дар знание. Господ ти дава знание. Идва тук негов братовчет, викам, познаваш ли Румен Никол? Познавам го, той ми е братовчет. Къде е? На село. Осъден е на 5 години и си прекарва там. Тия знания ни ги сервира Господ. Това е положението. Нищо не се е повръннало. Той е ква си стои. Той е ква стои. Защо? Искат тия от англичаните от това издателство. Ами имаш ли власт? Имаш ли документ? Има какъв документ? Ами ето ги фарисеите. Ти на тебе кой ти даде право да проповядваш? Ти си един дърводелец. Ти си дърводелец. Така пише, нали? Помагаше в работилницата на баща си. Баща му, дърводелец. И тук ние знаем, че не му е баща, но му е обручен. Но въпреки това, там работиш. А ние? Ние сме Синедриона. Как така? Ние да нямаме тая власт да изцеляваме болни, да възкресяваме. Ти, един дърводелец, откъде не? Кой ти даде тая власт? Иисус им разказа притчата за лозарите, за земеделците. И те разбраха, че се отнася за тях. Те разбраха, че се отнася за тях. Кои са
земеделците сега в България. И земеделците са тия, които имат власт. От 12 митрополити на Светия Синод, 11 са били агенти на държавна сигурност. Всичко това е изнесено. Агент Мишо, агент Еди кой, агент Еди. Един е некой е с по две агентурни имена. По две агентурни имена. Знаете ли какво означават тия имена? Това са имената, с които дявола ги е записал. Нека ме чуят. Дявола е записал тия пастири, свещеници, владици, името Мишо. Дяволско име. И на съдния ден дявола се казва: дай ми го, той ми е служил на мен. Той е мой служител. Той е мой служител. И сега се връща малко за кръщенето на децата. Защото питат ме братята баптисти. Добре, вика. Комунисти, атеисти, тия дето взривиха Света Неделя. Те са били кръстени като деца. Какво е станало с тях? Ами, когато са били кръстени, Господ ги е записал в домовата книга на Господ Исус Христос. Там са записани. А когато са се отрекли от Исус, заличени са им имената. Но те имат шанс. Втори шанс. Кой е това втори шанс? Да сключат мирен договор с Небе. И да кажат: Господи, признавам моята пълна и безусловна капитулация. Аз отстъпих от Теб. Аз тръгнах да воювам срещу Теб. Сега признавам. Капитулирал съм. Моля Ти се, възстанови ме. Какво ще стане? Ми ще го възстанови, Господи. И отново ще го запише в книгата на живота. Това се иска. Това се иска. Место да ги ласкаеме и да ги гаделичкаме, нали, по-добре да им кажеме: владици, владици, сключете мирен договор с Небесното царство. Пастири, сключете мирен договор с Небесното царство. Кажете: оплаших се, съблазних се, съблазних се. Сега некой там ми казва, един мил брат: ако ти сложаха тук, вика, на тебе пистолета, да видим, нема ли да разпишеш. Викам: никой не ти е слагал пистолет. Точно на мене с тия номера не може да излиза. Защо? Защото на мене също са ми предлагали. Също това, което вие сте го направили. Една готова молба до началника на държавна сигурност, молба Петър Иванов Велев, моля да бъда пред за ваш сътрудник. Подпис. И викам: какво ще стане, като се подпиша? След една седмица заминава за Англия да учиш богословие. Една година си в Англия, ще научиш и английски език, връщаш се и ставаш. Три служби ти предлагам. Пастир в Конгрешанската църква, пастир в 50-та църква, а може да те направим и владика. Защото не си женен, ставаш вика и за владика. И аз казвам: Господи, да разпиша ли? И вътре в мен един глас: запомнете, владици и пастири, това, което ми е казано. Този подпис ще ти осигури квартира в ада. Този подпис ти осигурява квартира в... Е, ама ние, нали, пистолета. Никакъв пистолет не съм ви слагал. Просто ви е харесало да отидете там и веднага, една седмица след нашия разговор, техния пастир, нали, който го наложиха там от държава, замина за Англия. И един брат от 50-та църква заминаха за Англия. И след това станаха пастири на Конгрешанската и на 50-та църква. От държавна сигурност устояха на думата си. Устояха на думата, пратиха ги, направиха пастири. Обаче, какво става сега? Съдният ден Господ ще каже: ти си служил на двама господари. Ти не знаеш ли, че аз бех казал: не можете да служите на двама господари.
Или единия ще обикнете, или другия ще го презрете, или обратното. Не може да се служи и на двамата. Не може. И затова не дайте да отвърляте братя владици и пастери, да отвърляте мирния договор, защото аз знам какво става с мирния договор. Който не го приеме, си заминава. Заминава си. Заминава се и каквото да се моли целия свят за него. Това ми е казано, това съм чул от небето. Който отхвърли мирния договор, всички църкви от целия свят да се молят за него, няма да бъде изцелен. Който го отхвърли? Какво представлява този мирен договор? Идвам да сключа мир с небето. Защо го отхвърляш? Какво искаш? Ами аз съм спасен за винаги спасен. Дали си спасен за винаги? Дали си спасен? Библейско ли е това спасен за винаги спасен? Има една песен, баптистите пеят. Аз съм спасен за винаги спасен. Аз не я пея. Защо? Защото не е верно. Защото Исус каза, а който устои до край, той ще бъде спасен. Той ще бъде спасен. Ама аз съм новороден, ама аз съм кръсен, ама аз имам дарби, аз имам видение, аз говоря на език, аз тълкувам, аз това, аз, кой си ти, аз. Който устои до край спасен ще бъде. Кои беха другите лозари, на които Исус даде лозето? Кои са? Апостолите, мъчениците и светите. Това са лозари. Оние, които ги биеха, които ги преследваха, те станаха лозарите на лозето. Апостолите станаха лозарите. И затова искам да кажа на днесните лозари да се покаят, да не лъжат по амвоните, за братята и сестрите на Исус. Нека ме чуят. Кажете ми имената на сестрите на Исус. Като сте толкова сигурни, че Исус е имал сестри и че майка му ги е родил. Имената. Може ли четиримата евангелисти да ги пропуснат? Пак казали са имената, са написали на Мария Магдалена, на Мария, на Лазар сестрите, на други жени, на Йоанна, на други жени, които са били около. А неговите сестри са ги забравили да ги пишат. Защо? Защото ги нема. Защото ги нема. И гърмат от амвона и проповядват и ще се чудат после, защо не ни чуваш? Защото си пропадал лъжа. Какво пише в 21-22 глава, 21 на Откровение, последния стих и 21-та, първите стихове. А оня, който говори лъжа, ще се намери в огненото езеро. Това е истината. А това е лъжа, запомнете, пастири. Никакви брати, никакви сестри не е имал Исус. Никакви. Говорите лъжа и се събудите, дето не трябва. Жалко ви за служението. Днешните лозари са архиереи, те пастирите. Архиереи. А, питат тия в това. Какъв сан има Петър Велев, за да му напечатиме книгата? Какъв сан има Петър Велев? Трябва да има сан. Православната църква има 7 или 8 сан. Първият, послушни. Вторият, и по дякон. Дякон. Архидякон. Архимадрид, епископ, митрополит 8 и патриарх. И патриарх 8. Каква титла и каква титла има Петър Велев? Петър Велев има титлата грешник. Грешник! Това е титлата на Петър Велев. И затова тия мили, скъпи пастири и архиереи са против дарбите, против виденията, против съновиденията, против откровенията. Защо? Защо са против? Ами защото Господ разкрива кирливите ни ризи. И моята, и техните. Като почваме да се величаваме до небето и Той ни покаже какво представлява. И трябва да се наведем. И да паднеме по очите си. Може някой да се сравни от днешните архиереи, пастири с
с апостол Иоанн. Апостол Иоанн, любимия ученик на Исус. И когато Исус застана пред него, той падна по очите си в краката. Падна по очите си. А днес ние се танцуваме там пред престола. Не знам как се танцувате. Не знам как се танцувате, защото неговия огън е по-голям от този на слънцето. Не знам там на слънцето кой от вас се танцува. Как се танцувате? Ние се танцуваме. И след това, още един пример от такива архиереи. Сестра Виктория ми се обажда, брат Петре. Две жени има болни от рак в квартал Юлин. Когато отидеме да се молим за тях? Утре в 6 часа след работно време. Утре Петър Валев се качва на рейс и Господ казва слизай. В Люлин капан. Слизай. Сестра Виктория отива там. Чакат до 9:30. Петър Валев го няма. Свалили са специално кафе за Петър Велев, дават го на Виктория за всеки случай, тя гълта кафето, а тя беше химичка по професия. И веднага усеща и миризмата на солна и на сярна киселина. И тук я изгара вътре храмопровод. Тя взема едно такси и бега в хирургов, веднага я правят промивки и оттам я закарват първа работническа болница. И от първа работническа болница се обаждат на сина й. Майка ви иска да се самоубие, иска да скача от пети етаж. Аз съм лежал в същата болест, когато ме отрових. И сина й веднага тича. Посрещат го двама санитари, в облечени на санитари, но явно че са били мутри. И го водят на пети етаж и го бутат в една стая и казват, тук ще мируваш, да не безпокоите болната. И го заключва. Сутринта стават и казват, майка ти се самоуби, хвърли се от пети етаж. Той излиза долу, ние ще я прибереме, а ти уреди погребението, ние прибереме трупа на майка ти. Обаче сина и вижда, че това не е майка му. Те са хвърлили друг човек. Те са хвърлили друг човек от петия етаж. И той тича при там Войчо си, професор в Пирогов. Това е така, така че сестра Виктория я спасиха. Пастира, който ме покани да се молиме, беше главен пастир на Баптистската църква. И той пристигнал от дома с брат Димитър Количев, извинай, че така той го е поканил и той идва като свидетел. Тимотей! Моля? Тимотей! Абе, казахме да не казвам имена типа как се сети. И сестра му идват, и ние събирахме около 20 души понеделник у нас, застана на вратата. Ти, бе, ти си казал, че аз съм лъже пастир. Сега ще взема апартамента на тебе. О, добре, викам. Целият свят ще научи, па ти къв пастир, ти взимаш апартаменте на хората. Викам, може ли да преминем, ама сгреших, трябваше пред народа да го направя. Може да минем спалната, да ви попитам нещо, другарю пастир. Питам те Божието име и ако излъжеш, ще направиш Бога лъжец. Ти, агент ли си на държавна сигурност? И той. Еми аз, понеже имах много големо желание да стана на пастир. И те ме омотаха и ме оплетаха. Е, като се оплети, къде си тръгнал да ми взимаш апартамента? Къде си тръгнал да ми взимаш апартамента? Имал желание, защото дядо му е бил пастир, баща му е бил пастир. И на всяка цена трябва да стане пастир. И като станеш пастир, се разпиши, кому служиш? Кому служиш? Ами, аз те моля, може ли да ми дадеш, вика, една бележка. Каква бележка? Да се оправдава пред жена ми, че ти нямаш нищо против мене. Викам, напиши си бележката и ще разпиши. И той се напише. Петър Иванов Велев няма нищо против пастир Тимотей Михайлов. И аз се разписах и си отидах. Какво е това? Какво е това?
книжници, фарисеи, първосвещеници, да взимат, ще ти вземем апартамента. И какво като ми вземеш апартамента? Какво ще се обогатиш и ще се будиш в ада? Прощавам му, обаче, не знам дали сестра Виктория ще му прости. Дали му е простила. Тя си замина жена. За тая сярна и солна кисена е била приготвена за Петър Велев. Още един случай. Как ми се навързват сега? Един брат пастир от 50-та църква ми казва, ето един адрес в зона, не зона, а в квартал Света Троица, има една сестра, която лежи болна от рак. Може ли да я посетиш? Викам, може, дай ми адрес. Излизам аз след работно време и тръгвам. И забелязвам, че като слезнах на Константин Величков на спирката, след мен тръгна една бяла жигула. И тая бяла жигула върви след мен. И аз си казвам, а, сигурно си въобразявам. Сигурно си въобразявам, че върви път точно. Кво ще ме следи мен? Това е един квартал, малък квартал. Тук има жилище, тук има жилище, тук има жилище и тук има жилище. Това е Константин Величко. Аз вървам тук по тия улици, колата върви пред мен. Един път, втори път, жигулата върви след мен. Втори път, обикалям, тя върви след мен. Заставам тук, до беше тъмно, тъмно беше, но интересно, тук лампата не работеше, а този стълб беше за това, електропроводите на трамвая. Но беше боядисан черен и аз се скрих зад него. И по едно време тая жигула лети срещу стълба, ама право срещу стълба. И вътре къща, стълба! И наклони се по край стълба и си замина надолу. Брата пастир, къде ме прати? Къде ме прати, бе, братко? Излизам си от къщи. Един брат, такъв пророк, голем пророк в Божия църква, поканиха ме да се молиме за две болни от бъбреча на достатъчност, беха от Карнобат, две жени. Казвал съм ги, но да видите какво са вършени, какво продължават да вършат книжниците и Сенедриона. Молиме се, Господи, молиме те, прости греховете на тия две твои равини, смели се на тек. И усещам в лявата ръка, влиза сила. Усещам голяма сила в лявата ръка. И пророка казва, виждам видение. Един сноп лъчи влизат в лявата ръка на брат Петър Велев. Верно ли? Верно е. Свърши тая молитва, ще се молим и за изцеление. Това беше за прошка на греховете. Молиме се и аз тръгвам към жените и полагам дясната ръка. Защото когато тръгнах да полагам ръце, силата дойде в дясната ръка. Ама този път той не видя нищо. И аз полагам дясната ръка. Положих ръце и се моля за тия хора, тия жени. Свърши молитвата и той разгневен. Ти, тебе Господ, че те ликвидира като бранха. Ти ще загинеш от пътно-транспортно происшествие. Като бранха. Викам, чакай, бранха е загинал от инсценирана катастрофа от пияни мексиканци, които са купили от, как и викате, от моргите, една полустрошена кола и са го ударили. Платили са им, за да го ударят. Ще видиш. След няколко дни излизам от хода на жилището, върва по пътеката, преди да стигна на улицата. Колата, която стои на средата на улицата, чака теб, за да те удари. Внимавай! Господ ме е водил. Ако бех се върнал назад, като се обърна, тя ще стигне и ще ме удари, защото съм на улицата. И тръгнах срещу колата. Щом стъпих на платното на улицата,
Тя се подигна, тя е била на скорост, той само е поставил мрежа. И полетя към мене. И като наближи на 3 метра, аз скочих на тротуар. И тя пропуча по какви. И на другия ден в пощенската кутия. Годишно стават толкова и толкова катастрофи, загинали са на възраст от 18 до 20, от 50 до 60 са загинали толкова. Да им повярвам, нали, че това не е нагласена работа. Е, първосвещеници, къде пътувате? За къде сте тръгнали? Къде сте? И цинираха процеса срещу евангелските пастири. Сънувам сън. Иди и кажи на пастирите, да не пипат парите, които им предлагат, защото ще влезне зло в църквата. Отивам и казвам на председателя на 50-тия съюз. И той казва, ела на първия ред, отивам на първия. Повтори го, викам 100 пъти ще го повторя. Не взимайте парите, които ви предлагат, защото с тия пари ще влезне зло в църквата. Ти откъде знаеш за тия пари? Да викам, нищо не знам. Не пипайте парите. И си отивам. На следващата служба същия пастир. Но, забрави да ви кажа. Кажи му, ако той вземе от тия пари, ще умре. И на следващата служба, вижте как се нареждат нещата. Дошъл е един тук да ме плаши, че аз ще умра, ама аз съм жив. Викам, Господи, благодаря ти, че го накара да признае, че е вземал от парите. Знаете ли какво стана? Накараха Георги Тодоров и Натанаил Цечев да вземат от тия пари и ги вкараха в затвора. Георги Тодоров не срещна и ми каза, брат Петре, купил съм си с тия пари 4 гуми за жигулата. С тази жигула пътуваше и цяла България и проповядваше Евангелие. И го проповядваше с голяма сила. Аз съм го слушал в Плоди, в София. Проповядваше с голяма сила този човек. И понеже изобличаваше лицемерите, беха го кръстили в милицията лютата чушка. Така му виха. Лютата чушка. И го вкараха в затвора. Той излезна от затвора и умря от инфаркт. А доктора казва, този инфаркт е предизвикан. Много лесно може да се предизвика един инфаркт. Такъв ми предизвиках и на мен. И аз бех в прединфарктно състояние. Но бех отровен, а не бех... Аз съм ви казал, когато ми взимаха кръв, съсирваше се кръвта в сърцето ли направи кръвта да се съсирва в епроветка. И лекар... Много страшно! Лоши са ви изследвани, веднага трябва да влезеш в болница. Какво да влизам в болница? Аз оттам излизам. На епикризата пише 10 души доктори са разписали. Здрав, всички параклинични изследвания в нормални стойности. Здрав и трудоспособен. Тия 10 доктори са се клели в коя там клетва беше. На докторите. Да не лъжат. Хипократова. Клели са се да не лъжат. И се разписали там, че съм драп и трудоспособен, аз не мога да стана от леглото, не мога да хода. А докторката тая от кварталната каза, веднага трябва да постъпиш в болница. Е, какви са тия хора? Какви са? Еми същите, като фарисеите и първосвещениците. Кому служиха тия хора? На кого служиха? И какво ще стане с тях? Ами ще даде лозето на други земеделци. Това става. Това става. Ще ги даде на други земеделци. И сега е времето на тия земеделци от православната църква да станат и да последват примера на да последват примера на Романския патриарх. Братя, по телевизията, аз не съм достоен да бъда патриарх. Аз съм работил за секуритате. Аз съм ви предавал по телевизията.
Аз съм ви предавал патриарха на Румъния. Един, някой друг да е станал и да е казал, нема и да стане. Дано да не бъде. Исус каза, ще се вземе лозето и ще се даде на други лозари. И тия лозари беха апостолите и мъчениците и служителите Господни през тия 2000 години. И ако тия лозари, днешни българските лозари, постъпват като еврейските лозари, ще се вземе лозето от тях и ще даде на друг, а те ще бъдат изтребени по същия начин, както тия лозари в Израел бяха изтребени. По думите на Йосиф Флавий, всичко е било изтребено. И тук Исус ги пита, а те казаха да не бъде, и той ги пита. Като ги погледна, рече, тогава, що значи писаното, камъкът, който отхвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла. Всеки, който падне върху този камък, ще се разбие, а върху когото падне, ще го смаже. Кой е този камък край ъгъла? Един брат Димитър е зидар. Аз имам един камък на село, грамаден, има един отвор изкопан в този камък и на този камък е сложена една града, беше сложена града на ъгъла и от тази града насам се, нали, на едната страна се гради едната стена, натам се гради другата стена. И този камък е на ъгъла и държи къщата. И когато стана земетресението, сега не е с такива гради, а когато разтураха на село, нали, тая сграда, знаете ли как я разтурих? Вързаха тая града горе, я вързаха с едно големо въже и се наредиха десетина мъже, така. И напънаха тоя ъгловата града и тя се изкърти оттам и сградата рухна. Тая града държи къщата. Тоя ъглов камък държи къщата. Сега не е така. Сега правят бетоно, нали? Колона. Бетонова колона. Но когато са на земетресението в Вранча, аз помня това, нали, в много къщи, в около Свищов, там по селата, както беха така сградите, нали, стените, те беха станали така. Защото на ъглите не е имало колона. Те са ги изградили без колона. Така ще стане с къщите на ония християни, които са си поставили друга основа. Педесятна основа, баптистка основа, не знам каква основа, методистка основа, но няма друга основа и няма друг камък, казва апостол Павел, освен положената, която е Господ Исус Христос. Он, който е положил основата си на този камък, на Господ Исус Христос, каквито и бури да идват, каквото и да става в живота ви, той ще устои. И този камък е Господ Исус Христос. И вижте, тук има в едно изречение две предупреждения. Всеки, който падне върху този камък, ще се разбие. Кой падна? Първосвещениците, фарисеите, Пилат, всички се разбиха. Но има едно предупреждение, което е във бъдеще. След другата част от изречението. А върху когото падне този камък, ще го смаже. Знаете ли кой е това? Идването на Исус. Всичките тия първосвещеници, митрополити, агенти на държавна сигурност, като дойде Исус, ще бъдат смазани. Ако сега не сключат мирен договор с Небесното царство, аз съм свидетел, не искам да говоря с имена, хората, които отхвърлиха мирния договор, ги няма, заминаха. Те казаха, за нас ще се молят всички църкви
Од цела Болгарија, во Америка, во Швеција, и Бог ще не изцери, не ги изцери. Защото аз вярвам, че тоя глас беше Божий глас. Който не приеме мирния договор, да се молят за него, ако ще всички църкви, няма да бъде изцери. Няма да бъде изцери. Защото аз съм господин никой, както каза там един 50-тен. Това Петър Велев е господин и никой. За какво се прави? Аз се правя на един посланник, пратен от Бога. Помирете се с Бога. От Христово име ви моля, помирете се с Бога. Сключете мирен договор с небето. Вие сте отстъпили, вие сте станали информатори и доносници. Вие сте писали доноси против мен. Румен Николов ми казва, всеки ден тук получавам срещу тебе и Куличев, пишат доноси. Пишат, един пише едно, друг пише друго и аз не мога да разбера къде е истината. Искам да знам истината. Не може да знае. Как така не може? Не можеш. Защо? Защото вярваш на лъжата. Как ще вярваш? Как ще познаеш истина? Ти вярваш на лъжата. Ти вярваш на лъжата. И ти хора, брат Петре, как си, какво си? Има ли некой да е изключил мирния договор? Има. Казва се Петър Христов. Пастир Петър Христов. Пастир Петър Христов се разболял в рак. Тук му излезна рака на носа и почна да расте. И тогава пастир Христов ми изпрати послушвателното устройство, с което ме е послушал. Той ме е канил от тех на гости и го е слагал тук под маса. И ме е разпитвал. Аз още тогава го усетих, защото Господ прави така, че да разбереш истината. Вика ми и ме пита за един евангелски пастир, какво да правим с тия пастири, и аз им казвам, не ги кани на нашите събрания, защото ние ходехме по домовете, да се събереме по домовете. Не ги кани, защото те са като палаши, защото след всеки пастир върви агент на държавна сигурност и го следи къде ще влезне, и той като палаш, и ще докараш тука милиция. Не ги кани. На другия ден отивам на една църква евангелска и пастира на вратата ми вика, абе, аз палаш ли съм? Вечерта съм му казал, сутринта той ми го казва, аз палаш ли съм? Не си палаш, ама така става. И какво стана с брат Христов? Донесе го, показа го, предавал съм те, записал съм те. Рака изчезна. Човека е здрав. Това ще стане с тия, които се разболяват. Ставаш и казваш, бил съм информатор, бил съм агент на държава и Господ те спасява и те изцеля. Няма друг начин. Каквото и да прави. Ама ние ще постим 10 дена. Ама ние това, верите, нищо няма да ви помогне. Нищо. Освен да признаете греха си. Това като направите, готово. Но помнете камъка. И когато чуха всичко това, какво решиха първосвещениците и книжниците и фарисеите? Решиха да убият Исус. И когато чуят тия нашите първосвещеници и владици това, което сега говоря, те ще се съберат на съвещание и ще решат да бъде ликвидиран Петър Велев. Това ще решат. Това ще решат. Нема да се покаят. Дявола нема да им позволи да се покаят. Защо той ги е навързал вече? Той ги е записал с тия агентурни имена в неговия тефтер. Агент Мишо, агент еди кой си, агент там. Написал ги е всички. И сега, за да ги затрие оттам, той трябва да стане и да каже, брате, аз съм еди кой си агент, аз съм ви предавал, прощавайте ми. Простете ми! И тогава ще има резултат. Казах ви примера с тия, дето бягат от мене. Какво бягат? Полковник Владимиров, качвам се на трава, пътувам с двойка, той се качва. Гарибалди, аз му и Владимиров, аз съм на втората врата. Владимиров, той скача. И като побегна надолу по улица, той е полковник, бе го. Той съм аз, аз не съм страшилище. Качвам се на... пътувам с друг трамвай. Качва се един професор, който работеше в биологическия факултет, където ме нахраниха с изотопи. Нахраниха ме с изотопи там. И той като се качи на трамвая, каза така,
Обратно, като побегна надолу под Ондокоп, той е мислял, че аз съм си заминал и вижда сигурно духа ми или нещо. Защо бегаш? Какво е станало? След тия истории звъни се на вратата симпатични мъж и жена, брат и сестра, пристигат и звънат на вратата. Тук ли е живял Петър Велев? Да, тук е живял Петър Велев. Какво има? Но ние сме неговите наследници. Те са ме отписали. Те са ме отписали, че съм умрял. Кои са тия наследници? Предполагам на оне, който си ме е убил, който мисли, че ме е убил. Това са неговата дъщеря и неговия син. Те са дошли на вратата да си да ми взимат апартамент. Откъде сте? От Негушево. Ами, какво да ви кажа? Аз съм Петър Велев. И те с бумагите надолу по стълбите. Ама бегат, е така ще потрепа. Защо бегат от мене, бе? Абе, хора, аз толкова и съм страшен. Ама защо бягате, бе? Защото описанието казва защо. Защото нечестивците бягат, когато никой не ги гони. Това е истина. Никой не ги гони, затова бягат. До тук по този въпрос с лозарите. Лозари, внимавайте. Внимавайте какво правите с ония, които Господ ги праща да вземат от лозите. Внимавайте. В заключение искам да ви кажа един пример. В Стара Загора всяка година имаше събор на 50-ната църква и там от цяла България идваха хора, които са да свидетелстват. Един и царен от тумор в главата, друг от едикоси, друг от диабет, друг стават, но нямаха право да говорят повече от 3-4 минути. И хората се насърчаваха, имаше страхотно помазание, нали, и беха дошли една група младежи от Баптистската църква. И много радостни си тръгнахме, качехме се на влака и аз бях изморен и те пеят в вагона, аз отидах в друг вагон, а другия вагон нямаше отопление, беше пролета, но на мен ми беше топло. Седнах там и задремах. Задремах. И в полусънно състояние виждам едни две ята гълби се срещат и се играят. Така с крилата се закачват. Тие две ята гълби. Изведнъж тия две ята гълби кацнаха до една река. Застанаха едни срещу други и изведнъж се превърнаха в зли кучета и почнаха да лаят едни срещу други. И аз бех с Христо Власа. И аз му казвам. И то, там нещо стана. Нещо не е станало, бе, лежи тук там. Те пеят и... А те пеят, нали, и едните и другите, младежите от 50-ната църква и младежите от Баптистката. И когато отидахме ние, те се разделили на два фронта и като се курят едни, други не може да си представят. Вие ли бе? Вие не приемате кръстение Святия Дух? Вие не приемате... Абе вие, бе, вие какви сте бе? Вие сте па такива, вие си въобразяват тия езици, може да не са ло. И като се карат и победиха естествено 50-ните, защото беха повече и на техна територия. И баптистите, момчета и момчета се разплакаха. Разплакаха се и минаха в другия вагон. И аз питам 50-те, знаете ли какво направихте вие? Сега Господ прати да вземат тия негови слуги, да вземат от лозето в Стара Загора. А вие какво направихте? Набихте ги и ги изгонихте. Е, това направихте. Това направихте. Набихте ги и ги изгонихте. Еми това лозе ще го вземе Господ от вас. Ще ви го вземе.
И не е само така. Ето, да не кажем, тук има хора, които като ги отидат някакъв, не, нема да ходиш там, тук, при нас, ние сме и нема други. Кои сте вие, човеци грешни? Кои сте? Нека да внимаваме, защото какво означава това? От гълъби прегръщаха се, радваха се, славеха Бога, видеха тия изцеления. Там в Стара Загора е изцелена от рака една партизанка, не знам дали сте чували. Стоянка Карушкова се казва. Имаше такъв тумор на плешката, отзад на плешката. Ние сме я снимали, имали сме такова, нали? И там ставаха хора изцелени от най-различни болести. По това време, когато се преследваше християн. Сега се събираме да подскачаме и да проповядваме просперитет. Християните трябва да бъдем богати. Който не е богат и който е болен, е, който е сиромах или е болен, той е прокълнат. Това се проповядва по някой умон. Така ли е? Значи апостол Павел е бил прокълнат. Тимотей също е бил прокълнат. Епафродит е бил прокълнат. Защото апостол Павел стави го болен в мирите. И той значи е бил апостол, Епафродит е бил прокълнат. Верно ли е това? Лъжа. Лъжа, сатанинска лъжа. И приспиват хората. Добре. Ако има въпроси, но по темата. Днеска е последната събота, но моля ви се въпросите да бъдат по темата. Няма да ме питате сега за кой да гласувате. Това не е моя работа. Има ли въпроси? Брат Христо има въпрос. Ако не, да се молим. Който има свидетелство или нещо да пита, е тук да застава. Много ви моля. Защото това се записва, пък като се говори не се чува. Не се чува там, не се записва, а е добре тия свидетелства, защото съм сигурен, че Господ иска хората, които ги е изцерил, които ги е върнал от смъртта в живот, да застанат и кажат, благодаря на Бога, молихме се на Бога, Бог ме изцери. Кой се моля? Как това не е толкова важно? Важно е, че Бог трябва да се прослави. Ония, които не го направиха, си отидаха, върнаха им се болестите и си заминаха. Вместо това, някои се присмяха, подиграха се и си заминаха. Това е. Така че заставете тук и казвате. Това беше. Болен бех, Господ ме изцери. Казвай, брат. Само брат, да довърша към братите и сестрите. Значи, някой не иска да ги снимаме, затова не трябва да върта камерата. Макар че Конституцията казва, че никой не може да бъде сниман без изрично негово съгласие. Освен при обществени мероприятия, събрания както нашето. Но аз, заради да не излагам брат Петър, отказвам се това свое право да снимам събрание. И затова, моля ви, когато говорите, заставайте тук. Така, да. Въпросът, брат Петър. Ти го каза един път, аз само ще искам да уточна. Лозарите така. Ложето, това се го каза, не знам да не бъркам, благословението Бога, даровете, изцеленията, другите благословения. Не е ли това? Лозето, кажи, брат, кой каже лозето? Лозето е Израел и църквата. Лозето на Господ в Стария Завет е Израел, в Новия е църквата. И който посега на това лозе, знаете какво може да му се случи. И той поставя това лозе да се пази и да се управлява от архиерейте. И архиерейте, когато Господ прати хора с дарби, те настъркват срещу тях и са готови да ги изгонят. Защо? От завист. Така казва Пилат. Предадоха го от завист. Защо ми забраниха на мене? Питам ги да ми кажат. След изцелението на Иво, това Иво се обадих след няколко години, къде е Иво? Той е студент в чужбина. Защо не се радвате? Защо ми забранявате да проповядвам след като едно дете няма е проговорило? Когато едно слепо момиче е прогледало? Защо ми забранявате? Защо? От завист. От завист. Това е истина. Дявола ги паща и откъде на къде? Там се напълнат църквите само. Какво ще стане? Не може. От завист. Защо ми забранихте с Димитър Куличев в Първа евангелска да се събираме? От завист!
Защото ставаха и церемония, всеки ден ставаха и церемония. Покайваха се хора, един полицай дойде, убил е човек, покая се. Един човек беше тръгнал да се самоубива, Димитър се казваше, електротехник, работи се в ЖП-то. Видах, че се свети посред нощ, ние стояхме някой път до един часа през нощта, като почнем от два през дена до един през нощта. И хората идват, и се молим, и те си отиват. И тръгнал съм да се самоубия, но като видях, че се свети, реших да влезна. Какво да правя? Кажете ми какво да направя. Защо иска да се мога? Мъчат ме бесове. Мъчат ме бесове. Това правил си, правил съм. Нема какво да ме разпитвате. Моята жена е магьосница. Това е проблема. Молихме се за Димитър. Бог го освободи. Може ли да доведа магьосницата тук да се помолите и за нея, защото пищи по цяла нощ я мъчат и я газат дяволите. Може, заповядай, тази жена дойде, ама върви така по улица, това пътеката и върви така. Да викам, не бой се, бе жена, не бой се, ние магиосни си не ядем. Сега ела. Ела при нас. Жената я освободи, Господ. Спът спокойно. Двама синове имат, те пищат нощно време. Доведете синовете. Доведаха синовете. Молихме се за тия синове, живеят в квартал Христо Ботев. Дойдеха момчетата, повярваха и тия момчета, започнаха да ходят долу в... Кажи, Димитър. Обаче, дошъл някакъв, но те наседали на първите редове там. Дошли някакви американци и пастир им каза, виж какво, вие ако обичате, там седнете отзад. И те се обидели от братата и се излезли. Пише ли го в Библията? Ако някой с покъсани дрехи ти седни отзад, а по оня американица да дойде седне тук отпред. Какво направихте? Лицеприятие, лицемерие. И те почнаха да ходят по други църкви. Но се спаси този дом. Спаси се. Защо? Какво ни молувате срещу нас, че се молихте? Какво искате? Защо го направихте? От завист. От завист. И какво беха ни нарекли там двамата? С него сме мошенници и шарлатани. Шефа там на втори отдел на държавна сигурност. Вие двамата с количем се мошенници и шарлатани. И аз го питам, мога ли да ви задам един въпрос? Какво? Има ли някъде по света безкорисно мошенничество? Той какво искаш да кажеш? Има ли безкорисно мошенничество? Ние проповядваме без пари. А другия Николай. Не ви ли виждаме викания на камерите там? Не ви ли виждаме в 50-ната и Погрешанската? Некой ви ти бута вика в джоба тука паричките, нали? Викаме, ни бута паричка, ми бута адреса, на който да отида ви да се молите. Не съм вземал, сега ми бутате в джоба за тука, за отоплението. Но тогава никой не ми е дал една стотинка в джоба. Мошеници и шарлатани. Ето ги лозарите, ето ги и се правят на вода, свята вода не напита. И оле ли, какво ще стане с мен? Ми ще стане, ще стане нещо. Ще стане, защото един такъв лозар плаче, реве, пищи, нема да влезе в небето. Защо нема да влезе, бе, брате, бе? Абе, там пише последно време, който призовето Господа ще спаси. Той не е така. А как е? Така пише, бе, който призовето Господа. Това се отнася за новите хора. Това се отнася за новоповярвалите. И аз питам един брат Златана, бе, то човек защо плаче и защо? Защото вика, на времето са му пратили пари тук, да ги раздаде на сиромасите, като на страна промената ли, какво е било там. А той вика си е купил една вила в Сарапово или къде беше там, и една вила в Сандански, един апартамент тук в София. И сега, какво да прави? Какво да прави човечеца? Какво се е случило? От служител на Христос е станал служител на мамона. Съблазнил се.
Ама какво сме виновни ние, че сте съборни? Какво сме виновни? Така че, брат Христо, лозето е Израел и църквата. Това е лозето. Лозарите са ония, които се грижат за църквата и се грижат за Израел. Това са лозарите. А ако не се грижат и ако дойде тук някой сиромах, наркоман и седне тук, Бог го е пратил да вкуси от помазанието и присъствието на Святия Дух. Махай се от тук, мирижиш, излез навън. Какво правим? Това, което направиха лозарите. Знаете, нали? Да. Тук се на първия ред и линката, но първия път не се на, се на там, дето е сестра Саша. И дошъл тук, слушал и казал на сестра, абе, срам ме, бе, как ще излезе да кажа, че съм наркоман? Срам ме! Тя му казала, срам ме от дявола. И как ще от дявол? Абе, срам ме от дявола, излез на първия ред. Излезна на първия ред. Помолихме се, една сестра седеше там, каза три видения. И трите верни. Верно ли? Верно. И той повярва, иде, че истината е така. Сега Иликата е свещеник в правец. Повярва, покая се, стана свещеник. Е, какво имате против тия хора? Какво имате против? Това е истината, това е положението. Сега казвам ви това, което братята от провинцията казват от чужбина. Откривани са, че там на Булина Львада Господ ще сипе големо помазание. Но по време на четене на Библията, да се пази пълна тишина. Да се пази пълна тишина, когато се чете Божие Слово. Защото се откървява Святия Дух. Когато брат Куличев чете Божието Слово, и ние си тръгваме, и той си чете Божието Слово, и тук е така. Бар, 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 бар. А това Слово е какво? Бог! Бог говори. Ние си говорим един с друг. Сега, утре къде ще се видиме, ще ходим ли на Бачо Киро и на НДК, къде ще ходим, но после излезте вънка и си говорете колко искате. Тук, когато си чете Божие Слово, не го правете, моля ви. Ако искате да наследите благословение. Сега сестра Гинка пътува с една група, ще се молиме Господ да ги пази по пътищата, защото виждате какви катастрофи стават и по цяла Европа. Господ да бъде на помощ. И тук имаме бележки. Господи, моля те за моето пълно изцеление и спасение на душата ми, сестра Цветанка от Банкя. Това е друга Цветанка. Брата и сестри, моля ви да се помолите на Господ за Николай, много лесно се разгневява и за подходяща съпруга. Ники, трябва да не се разгневяваш на бъдещата си съпруга, защото ще се карате, тя ще истина любовта, трябва да викаш мила, драга. Брате и сестри, подкрепете ме в молитва пред Господа. Близките дни ми предстои операция на перде на дясното око, благодаря сестра Верка, на дясното око. Господ да бъде с теб. Господи Исусе Христе, моля за духовна и физическа сила. Амин! Да се помолим за Василка, Бог да я докосне и да я изцери. От тумор в бъбрека има болки в кръста. Василка, изнесете един мирен договор, да се покае по мирния договор. И да признае какво е грешила пред Бога и Господ е готов да й помогне. Молитва за сестра Петя от Стара Загора, освобождаване от страх
изцелени от болки в краката, колената, смачкан, прещени. Бог да я привдигне и избави от болките. Помни ли някой кога в Библията се появи страха? Помните ли? Адаме, де си? Тук съм, но ме е страх. Защо те е страх? Еми, защото съм гол. Кой ти каза, че си гол? Да не си ял от дървото, дето си забраних. Ами жената, която ти ми даде, тя ме накара да ям. Жената е виновна винаги. Защо си сторила това? Змията ме измами. Има грях. Тая сестра трябва да намери греха, да прочете мирния договор, но да не го чете, не го четете като книжка. Четете го точка по точка. Тук има ли ме? Имам. Има ли ме? Там ли съм? Казвам ви. Генерал Михо Михо ми извика в щаба на ВВС и казва. Абе ти ли си писал този мирен договор? Аз. Еми и мен ми има там на много места. Еми и мен ми има. И мен не има. И всички ни имат. Там не има некъде в тия... Е, какво да правим? То пише там. Отричаме. И в небето ще има изненади. Той комунист, генерал Михов, ще влезне в небето, защото се е покаял по мирния договор. А некои пастири отвърлиха мирния договор и не искат да се покаят по мирния. Ние сме спасени, завинаги спасени. Много сте сигурни, че сте спасени. Много сте сигурни. А тоя генерал комунист ще влезе в небето, защото се кае по мирния договор и казва, тук съм сгрешил и тук съм сгрешил. Сгреших, вика, че един летец катастрофира и аз, вика, дадох под съд техника, механика, че той е виновен, той е летец да катастрофира. Обаче дойде майка му на убития летец и казва, генерале, оставете момчето на мира, сънувах сина ми. Иди кажи на генерала, разбих се като орел в скалите. Механика изобщо не е виновен. Самолета беше пълна изправност, аз съм виновен. А аз вика го пратих, това ще го пратя в затвора. Разбирате ли? И той е генерал поверва на съня на майката. А пастирите не верват на сънища, които им казваме, че те са информатори и донори. Не е вярно и умират. Не е вярно, казвам на един от пастирите, ти си информатор в доброволния отряд. Покай се, той вика, това не е вярно. След една седмица инфаркт и си замина. Замина си, не е вярно, ами вярно е. А той генерал ще го изправи Господ и се казва. Той беше комунист, неверваш. Тая жена дойде и му каза един сън. И той го повярва. И посна момчето да не го представя. А вие... Вие, дето цел живот проповядвате Евангелие. И идва некои и ти казва, това правиш, спри, не го прави, не взимай тия пари. Ти ги взимаш. Е, какво да правим? Какво да правим? Ти ги взимаш и вкарахте тия двама души и те ги ликвидираха и Георги Тодоров и Натанел Цачев. Вкараха ги в затвора с тия пари. Те са били белезани. И Господ знае, че са белезани, че ще ги изловат. Обаче, мамона, мамона, действи. Сега мамона се казва просперитет. Ново име си е служил мамона и се казва просперитет. Нема да служиме на Исуса, на просперитета. Да се помолиме за Василка да я докосне и да я цери. Тумор в бъбрека, има болки и кървене. Милост за сестра Василка. Молитва за сестра Петя от Стара Загора. Освобождаване от страх и целение от болки в краката. Четахме го, нали? Смачкани и така нататък. Господ да е освободил страха, да се прегледа по мирния договор. Брати и сестри, моля църквата да се моли за мен, за изцеление от болки при хранене. И след това и от проблеми с прещлените на гърба сестра в Господа. Амин. В понеделник ви казах, че много хора страдат от това, че не дъвчат. Доведаха едно момче от дома,
пред 16 годишно и каза, много ме боли стомах. И когато се молех за него, аз му видях стомаха. Пълен е с такива залци. Направо ги е гълтал, като гасок. И го питам, дъвчеш ли? И майка му вика, бе, не иска да дъвче, бе. Яде като гасок и гълта и бърза, бърза, бърза и после го боли стомах. Трябва да се дъвче. Тия зъби Господ за това ги е дал. Имах братовчет за болека. И той ми каза, ако правят протези на конете, на кравите и на котретата и на котките, те ще живеят още 10 години. Защото животинките вече не могат да дъвчат и оттам има проблем с стомаха, бъбрици и така нататък. Нали, казах го долу на това. Това е пример с леля ми. Моята леля сестра на майка ми, те са били 7 деца. И дошъл един доктор там и бил им на гости. И всички деца са наяли. А леля Яна останала и продължава да си дъвче. И доктора казал, това дете никога няма да, да боледува от стомах. Никога няма да боледува. И тя беше на 85-6 години, не помни да е боледувала от стомах. Дъвче. Повече дъвче, повече смила храната. И по този начин Панчо е специалист, доктор, може да каже за дъвченето. Ще ви кажа, че ако не дъвчете, зъбите ви влизат в стомаха. Т.е. стомаха започва да дъвче вместо зъбите. Вместо зъбите. И се получават възпалителни заболявания, гастрити и други такива подобни. И язви, дори до язви се стига, така че дъвчете. Защото няма как стомаха да преработи нездъвка на храна. Той трябва да я смее. А това претоварва стомаха и се получава... И почва да те боли стомаха. Няма как. Почва да те боли стомаха. Той е възпалителен процес. Да, да. И става гастрит, а после и аз. Но там помага и алкохола. И другите храни, които са много пикантни и пречат на храносмилането. Добре, нужди, но моля ви се, не дейте, аз ви разбирам, не искайте от нас да се молиме за изцеление на атеисти, на хора, които не вярват в Бога. Просто не губите време. За такива хора може да се молиме, доведи ги до покаяние. Но ако те са антихристи и врагове, довеждането до покаяние става с наказание. Господ ще ги притисне, ще ги накара да дойдат до покаяние. Но това е по-добре. Това е по-добре, отколкото да отидат в ада. Нали, говорихме вече за евтаназията. Нали, в Америка един лекар решил да очисти града от утайката на обществото. И лека по лека, който е пияница, алкохолик, такъв, бива по една инжекция и човека си заминава. И града нема пияници, нема алкохолици, нема наркомани. Нема наркомани. И едно семейство му се ражда дете без ръце. И те официално, нали, искат от медицината да се прекрати живота. И лекарите прекратяват по желание на родителите. В град не Лиона, друг пак се словеше, Лиеж, то майче в Белгия ли е? В Белгия се повдига този въпрос за такива деца, родени от аутизъм, от нещо друго, да се им бият в една инжекция, да не се мъчат. И това прекратяване на живота насилствено се нарича евтаназия. А думата евтаназия от гръцки майче е приятна, щастлива смърт. Приятна, щастлива смърт. Няма такава приятна, щастлива. Защото съкръщаването живота на един човек, ако го оставиш, и за това цяла Европа смъртното наказание вече е забранено. Знаете, нали, и воюват
и се карат там турците, че те искат да го възстановят. Смъртното наказание. Защото човека, който е извършил престъпление, като му отнеме живота, го лишаваш от покаяние. А той като седи там още 10-20 години, може да му дойде акъл и да се опомни, да свести и да се покае. А пък има едни валденци, се казват, през средните векове в град Лион. Те се наричат лионските бедняци. Един мъж, богат валденц, е платил голяма цена Библията от латински да се преведе на чист език, който се говори в Лион, и народа да чете Библията на чист, разбираем език. И там започва голямо съжаление в Лион. И те, между другото, имат, нали, писани са техни книги, техни, може би сте чували, за кой беше там един от църковните учители, който говори за ересите, изучава ересите, и там в техните книги е записано. Невъзможно е човек да осъди друг на смърт и да не извърши смъртен грех. Нямаме право да съдим човека на смърт. Може да го осъдим на 1000 години. Американците вика, осъждам го на 150 години строг тъмничен затвор. Нямаме право да отнемаме човешки живот. И на мен ми се каза, молехме се за трима души, Васто, дъщерята на сестра ми и още един някой беше, не помня кой. Некои се молят с духовна евтаназия. Господи, прибери се го да не се мъчи. Знаете ли какво значи това? Господи, убий го! Господ убийц ли? Прибери се го да не се мъчи. Ние какво означава? Че сме много по-милостиви и жалостиви от Господ. Много по-милостиви. И затова пазете се от тая евтаназия, защото ние сме свидетели на такива хора, нали? А това го правят магиосниците. Те повтарят, да умре Петър Велев, да умре Петър Велев, да умре Петър Велев. Обаче Петър Велев не умира, а магиосниците умира. Не знам какво става. Добре, да прочетем и тия две бележки и ще се молиме, ако има някой да прослави Бога. Бог да промени характерите и навиците в семейството ни. Семейство Миланови. Боримира, питай семейство Миланови, те защо не си кръстиха четирите деца, когато бяха деца, а ги оставиха сега да имат проблем. Нали за тях става въпрос? Има четири деца. Миланови. Други ли са? Добре, да носа други. За съпруги на Мартин, Светозар, Кристиан, Александър, Диан, Тончо, Жерар, Георги, Надежда и Ясен. И Ясен. И кой беше още един? Тук идваше за... както и да е. Той много е сърдит на Бога, защото не му дава жена. Вика му, кай да ти я доведе, да ти пане една жена, да доведе долу и да кажа да поведе. Ами аз се мога, вика, 10 години и Господ не ми дава жена. Ами... потърси я бе човек. И сигурно имаш много големи претенции. Не, не са големи. Как не са големи? Сигурен съм, че иска да се ожени за жената, за дъщерята на пастира. Е, не, ама горе-долу е такова нещо. Тя не е за теб, човек. Тя е глеза на тая дъщеря. Тя не е за теб. Вземи си едно момиче, което да не е кой знае колко голема красавица и колко, защото нека да гледах една, четех някаква
пословица ли е? Красивата жена не е хубава. Какво е? Викаме, тук има грешка. Красивата жена не е хубава. Който се оженил за красива жена, ще разбере после, че тя не е хубава. Иска да каже, не е духовно хубава. Защото вътрешният човек е по-важен от външната красота. Външната красота има значение. Бог е дал красота. Бог е дал красота, но голямата красота отвън много често е много голяма, за голяма съблазна. Добре, да се молиме тогава, щом... А, кажи. За братовчетка на моя мъж разболя се от рак. Повярва в Господ и се покая. И се кая? Да, покая се, Мария. Ами ви сега, питай я дали може ме тая да я посетиме или тя да дойде. Във Варна. Къде? Във Варна. А, във Франция. Тя вече е тежко. Ами, във Франция има също... Варна. А, във Варна. Варна, във болница. Във Варна. Ама във Варна има брати и сестри да потърси църквата, да се молят за нея. Ние ще се молим. Как се казва? Мария. Мария, много... И такова име. А брат Кирчо, къде? За? Владимир. Нема ли го, Владимир? Тук е, тук е. А, излезна. Владимир. А Кирил продължава ли? Продължава. Ей, милост Господи. А, сестра Цецки. Чакайте, че като... Извинявайте. За сестра ми Пенка, която я блъд краката много... Излез на правда сестро. Много я блъд краката и кръста. Тя е моя сестра. Сестра. Там, в този край. Защото, дали Бог беше дал на мъжа ми сън, че тя трябва да се венчае, не се е венчала за съпруга. И тя сега е съгласна, обаче е блъд краката и кръста, да може да раздвижи нещата. Нали, да се помолиме за това. Ама какво да правиме сега ние? Се молиме, тя не се е венчала и си живее така, това кое? Това е блудство. Не може. Айто, тука дойдоха, къде са, дето събота се венчаха. И какво ще стане? Обещаваш ли, че се грижи за този човек пред Бога? Обещаваш ли, обещавам. Ти се обещаваш ли да се грижи за... Обещавам. И ги свързва Господ и толкова. Какво толкова страшно има? Нема нужда да дигат сватби и да дигат, нали... Но трябва да го направят. Живеят в грях, съжалявам. Ние се молим. Тя иска сега, обаче... Ама тя иска, ама тя... Тя иска, ама как ще стане? Бодат я краката. Ми ще извика свещеника или пастъра от дома и ще ги венчае двамата. Да, да, ме тя иска да отиде да потърси този свещеник и пастъра не може... Ама нема да бъде царена, защото е в грях. Тя трябва първо да... Ви сега, пак стигаме до този въпрос. Нали, в събота, т.е. понеделник. Един доктор от екипа на Чирко, болен от рак, на белия друг. И баща му, пуснаха ме там, в тая... Как се казва неговата книга? Света Екатерина. Света Екатерина. Влизам там и баща му в коридора. Вика, брат Петре, ако Господ изцери сина ми, аз ще повярвам в Бога. Аз съм офицер, аз съм полковник. Но, ако Господ изцери, ще изцери, когато ти се предадеш и повярваш в Бога и кажеш, приема моята пълна капитулация и ставам християнин. Тук се получава абсолютно същата работа. Да ме изцери Господ, за да мога да се венчая. А Бог казва, венчай се, за да ти изцериш. Разбирате ли какво става? Става точно обратно. Двама момчета дойдоха от правят. Брат Петре, ако Бог изцери майка ни, ние сме бизнесмени, ще дадем много пари за Божието дело. Момчета, не може вие да поставите условие на Бог. Бог поставя условие. Ако майката се покая и вие повярвате, Бог ще изцери майката. Но ако тя не се покая, да даваш колко искаш пари, Господ не е търговец. На него пари не му трябва. Защо? Защото всичкото злато, всичкото сребро на... Във Вселената, не само на Земята, във Вселената има сребро и злато. Негови са. Негови са. Може ли Господа? Затова, сестра Цецки, кажи на твоята сестра, трябва да се венчаеш, да те бъде. Знай това, знай всичко това и искам, а не може да бъде. Къщи е. В къщи не може да бъде.
на един човек, който съм му дала мирния договор, Борене, от Италия, едно е жене за българка. Той е болен от... след инсулт е прекарал, след инсулта е бил в някакво езеро. Там и оттам замръзнал и след това получава инсулт. И сега той иска да се молим за него. Той иска да се молим за него. Се молим на атрофия на мускулите. Как се казва? Петър. Атрофия на мускулите има и невропатия. Да се говорим, защото той е вкъщи болен. Той не може да дойде тук. Той не може да дойде. А иска, той е повярва. Нормално е, що е получил инсулт, какво ще дойде. Не може да дойде, ще се молим. Понеже обещах да се молим за това. Добре. Ми да се изправим. Господи, слава да бъде името Ти. Благодарим Ти, че ни даваш тая възможност да дойдем при Тебе. Ние знаем, че Ти ни обичаш, че Ти ни чакаш да дойдем, че Ти ни се радваш. Когато идваме при Тебе, Ти искаш да ни виждаш в Божия храм. Ти искаш да ни благословиш, да ни помилваш, да ни зарадваш, да ни цариш. Господи, ние сега съжаляваме за всичко, което сме съгрешили. Ние Те молиме, Господи, ако и ние сме се проявили като лошите стопани на лозето, да ни простиш и да бъдем внимателни, когато Ти изпратиш някой да вземе от плода на лозето, да го изпратим с плодовете на това лозе, за да може да се насърчават и спасяват и нови и нови души. Молиме Те, Господи, да се смириш за съпруги на тия мъже. Мартин, Светозар, Кристиан, Александър, Диан, Тончо, Жерар, Георги, Надежден, и да ги благословиш, Господи. Ти си сватовник, Ти можеш да ги срещнеш подходящи. Сигурно има повече момичета, които искат да си намерят другари. И ето, ние Те молиме, Ти да ги събереш и Ти да създадеш тия християнски семейства, в които да се чете Божието Слово, в които Светата Библия да бъде на почет и да се възпитават порядъчни, достойни синове на този народ. Молиме Те, Господи, да промениш навиците, характерите, отношенията в семейството на Миланови. Молиме Те, Ти да ги помириш, да ги освободиш от опит за контрол, от опит да налагат волята си над останалите в семейството. Нека да дойде Твоя мир в това семейство и Твоя мир да бъде съпроводен с истинска любов. Молиме Те за тази сестра, която има болки при храненето и болки в прешланите по гърба. Не знаеме причината, но Те молиме, каквото Ти е съгрешила с думи, мисли и дела, болно и неволно, да я помилваш и да я цариш, Господи. Молиме Те, сестра Петя от Стара Загора, освободи от страха. Освободи, Господи, от болките в краката, в колената, от смачканите прешлени, регенерирай и възстанови ги. Молиме Те, привдигни я и избави я от всичките тия болки. Молиме Те да й простиш греховете, да я освободиш от всяка клетва, проклятие, заклинание, от наследствена обремененост, да я вдигнеш, да я възстановиш и да я цариш. Милост за сестра Василка и цария, Господи, изгори това тумор в бъбрека. Молиме Те и цари, Василка, Ти си мощен и силен да изгориш, Душе Святи, в името на Исус този тумор и Василка да бъде здрава и да прослави името Господне. Господи Исусе, молиме Те за духовна и физическа сила. Молиме Те наистина за всички нас да ни изпълниш и с духовна и с физическа сила. Брати и сестри, подкрепете ме в молитва пред Господа. Близките дни ми предстои операция на перде. Молиме Те за сестра Верка. Операцията да бъде сполучлива, Господи милост.
Милост за брат Николай, Господи, моля те, освободи го, да не бъде прибързан и да не се разгневява, защото гневът не върши Божията воля, а то идва от прибързване, да бъде спокоен, да размишлява и да не бърза нито да изговаря, нито да действа преди да е разбрал Твоята воля. Молиме Те за пълно изцеление и спасение на Цветанка от Банка. И сега Те молиме, Душе Святи, в името на Господ Исус Христос да дойдеш на това събрание с сила и с помазанието, което Ти носиш върху чадата Божии, да ни посети свише отгоре, да ни изпълниш с силата Си, да изпълниш и телата ни, духовете ни с физическа и духовна сила и да можем да Ти служиме, Господи, с дух и с истина. Ние Те молиме в името на Господ Исус Христос, Душе Святи, Ти си животворящ дух, Ти носиш живот. Молиме Те да минеш от глава на глава и от сърце на сърце и да изцеряваш със силата на изцерението в Исусовото име. Изцерявай и премахвай главоболия. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцерявай краха. Изцерявай ръце. Изцерявай разширени вени. Алилуя! Изцерявай бъбреци. Изцерявай черен дроб. Изцерявай бял дроб. Изцерявай панкреат. Изцерявай генитали. Изцерявай кръвоносна система. Изцерявай сърца. Изцерявай, нормализирай кръвно налягане. Алилуя! Изцерявай от диабет. Изцерявай психични заболявания. Молиме Те за Владимир, Господи, изцери го съвършенно. Молиме Те за Кирил, изцери го. Молиме Те за Елена, дай съвършено здраве. Молиме Те, Господи, за сестра Елия, за съвършено изцерение на щитовидната жлеза. Молиме Те за Йоанна, изцери щитовидната жлеза. Молиме Те, Господи, за всички Твои люди. Мини сега от глава на глава, изпълни ни с силата Си, Душе Святи. Изпълни ни с присъствието Си, Душе Святи. Ние Те молиме за брат Ради и сестра Иванка. Ето той се обади и казва: когато се молите за нас, ние се съживяваме и сме добре. По целия свят нашите брати и сестри, които ни слушат и гледат, Господи, посети ги, когато ни слушат. Посети ни, когато ни гледат. Посети ги, изпълни ги със силата Си. Изцерявай ги, Господи. Ето вчера са се обадили там от Тексас. Молиме Те, Ти си тук, Ти си в Тексас. Посети тия брата и сестри. Молиме Те за братите и сестрите в Чикаго. 300 000 българи има там. Молиме Те за болните, страдащите, да ги опазиш, да ги благословиш и оние, които вярват в Тебе. Господи, пази ги, помагай ги, благославяй ги, употребявай ги. Слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за всички Твои люди, по лицето на целия свят, слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, мили се за Твоите люди, които са преследвани, които са бити, които са избивани в Египет, в Сомалия, в Нигерия, в Северна Корея, в Китай, в Индия, в Пакистан, в Бангладеш. Господи, където преследва Твоите деца, молиме Те, благослови ги, пази ги, укрепи ги и кръвта на тия, които са загинали, да бъде семе вяра, в което да поникне и да даде плод между мюсулманите, да се обръщат, да се спасяват души. Молиме Те и за България, Господи. И аз Те кажа като тия лозари, да не бъде преди два дни изведнъж дойде в мене мисъл, София ще бъде наказана. Да не бъде, Господи. Молиме Те, Исусе, спаси жителите на Твоя град.
Ти знаеш колко малки деца има, които не познават левицата от десницата. Колко деца и колко ученици, и колко вдовици, и колко старци молят и опази града ни от катастрофални бедствия, от катастрофално земетресение. Слава да бъде на името ти! Алилуя! Смили се над България! Всеки ден градушки, може би и днеска ще има градушки. Това са наказания, така е записано в Библията. Градушките са за наказания. И ти ни наказва за твоето, за нашето вероотстъпничество. Църквите са празни, кръчмите пълни, болници пълни, затвори пълни. Господи, смили се над Твоя народ, смили се над нас, грешните и помилвай ни. Молиме Те, на Твоята милост разчитаме. Смили се за роднините ни, за синове, за дъщери, за внуци, за братя, за сестри, за братовчеди. Господи, слава да бъде на името Ти. Алилуя, благодариме Ти. Господи, съживи църквата си в България. Слава Тебе, благодариме Ти за ония служители, които носят помазание и благословение и проповядват верното и чисто, пълно Христово Евангелие. Ние Те молиме за тия лъжеучители, които проповядват за уж братята Ти и уж многото Ти сестри. Разкрий ги, изобличи ги, Господи, спри ги, да не съблазнява Твоя народ, защото ги очаква страшно наказание. Ето Ти предупредаваш за такива лъжеучители. По-добре да вържат воденичен камък на врата си и да се пърлят в морските дълбочини, отколкото да проповядват лъжи. Ние Те молиме да ги спреш. Ние Те молиме да опазиш децата на България. Да опазиш малките, които още не знаят азбуката на вярата. Смили се за тях и помилвай ги. Сине Давидов, смили се над българския народ. Слава Тебе! Благодариме Ти, Господи! Милост, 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 Господи, сега всички заедно искаме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син не е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на наши длъжници. И ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, един същен с Отца и чрез Когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение се лезе от небесата и се въплоти от Духа Святия, и Дева Мария, и стана Шеве, и бе разпнат за нас, при Понтия Пилата, и изстрада, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде с слава, да съди живи и мъртви, и царството ни ще има край, и в Духа Святия, Господа, живо горящия,
който дай Боже, кому се поклани и благодани на радостта и сина, и който ви говори чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядва едно кръщение за опрощаване на греховете, чака възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, благодарим Ти, че и в този следобед сме заедно. Благодарим Ти, че тук се усеща голяма сила. Благодарим Ти, че ние сме дошли с цел да Те познаваме, да искаме и да търсиме Твоите съвети и наставления, да знаем, че вярата ни в Тебе е единствената наша надежда в живота ни. Да знаем, че ако сме повярвали и сме верни на Тебе, ще устоим до край. Амин. Затова Ти благодарим, Господи, че поставените тук пред Тебе дрехи ще бъдат докоснати от Тебе и онези, които с вяра са ги дали, ще получат изцерение и благословение. Амин. Но помогни на нас всички останали, които не сме оставили тук дрехи, но искрено вярваме в Тебе да получим отговор на въпросите, които ние имаме. Защото у нас се зараждат различни въпроси, верови въпроси или някакви други, но свързани с Тебе. Господи, подкрепи ни, дай ни сила винаги да устояваме на мъките и на трудностите в живота, когато знаем, че имаме Спасител и ходата и на небесата. Когато успяваме да се пребориме с трудностите, да вървим по стълбицата към небесата, по стресясната пътечка, нека, Господи, да стигнем до сватбената вечеря на Агнето, защото това е нашата цел. Райските селения, защото целта е винаги и във вечността да бъдем с Тебе, Господи. Иначе какъв е смисъл да преживеем този земен живот и да бъдем погребани и да отидем в ада. Затова е нашата надежда, че Ти си нашата надежда за вечен живот и спасение. Амин. Може да седнете. За съпруги, за мъжете. Да. Трябва и тях да ги подготвя, да се оставят в моите ръце за очистване на всичко, което трябва да се очисти и промени всичко това, което трябва да се промени. Това чувам, това казвам. Не са готови да станат глави на семейство. Дали ще могат да отговарят. Много е лесно, дай да се обереме и после тата носи, мама меси. И тия семейства трябва да си направят сметка, тия, които искат да се задумяват. Апостол Павел казва, желал бих всички да бъдете като мене, но един си има една дарба, друга дарба, който не може да се въздържа да се жени. Който не може да се въздържа да се жени, по-добре, отколко да се разжегва. Това е. Но не търсете идеални съпруги. Няма идеал. И също и жените. На бел кон нека принц да дойде, принц от некъде, да те изложи. И после като те изложи, виждаш колко принц. Дали? Да бъде християнин. Брат Димитър разказва се там за един брат. Помолил се и Господ му каза. Църквата има три момичета, какво се чудиш? И трите са одобрени. Но ако искаш съвет от мен, предлагам ти, тая е по-добра от другите две. И той се жени за нея и сега е благодарен. Ми в църквата има, от всички църкви има сестри. Тук дойде една сестра от тия, какви беха там, гайдарите, вика за едно момче, ние се състезавахме 10 момичета. А тия момчета се надландисват и не искат да се женят.
За едно момче, десетина момичета. Затова тук нямаме момичета, но идете по другите църкви. Конгрешанската църква е пълна. На Бачакиро, на другите църкви, момичета иска да се оженят. Иска да се оженят. Иска да се омъжат повече. И действайте. Действайте. И това е. Аз ви казвам за... Но молете се. Нали? Това, което стана с Димчо, то е като че ли против Словото. Исус каза, който се ожени за напуснат прелюбодей. Обаче има изключение. Бог каза на пророк Хосия. Ожени се за блудница. Това е противно на закона. Ожени се. Има и придоби чада. И първата е наречи, как беше, непомилвана. Това е, има и така стана при Димчо. Помоли се за мене, помолих се за него, викам, има едно момиче на Бачо Киро, което е родено 81 година. Питай, коя е 81 година, не ми се дава коя е, но защото я виждам гръб. И той прати норчето и да пита, той си я харесва, Джери, и да я пита коя година, 81. Викам, действай, какво да действате? Ми покани я да на кафе. Той е поканен на кафе и тя му казала, само за кафето ли ме каниш? Не бе, не само за кафето. Еми, айде да ходим и при баща ви майка. Еми, тя чака да се ожени. Вие какво чакате сега? Господ да ви я доведе и да кажа, ето я. Давай на там. Когато започна да се молиш за нас, изцери, изцери, идва благодат, благодат. И като почна да спомняваш... Той е момент, когато казвам, изцерявай диабет. Моя диабет да го нема. Изцерява и разширение. Изцери краката ми. Моето сърце. Моите стави. Моите кости. Казва и в момента, когато Господ е тук. Го приемай. Приеми го, че Господ ще изцери. И като почне да споменаваш имена, продължи с имена, без да прекъсваш, тогава дойде този стих. Първо търсете Божието царство и Неговата правда. Всичко това ще ви се... Ще ви се прибави. Прибави, другото придаде. Прибави. И сега тук нещо, това да не е за припирена, брат Петър. Като каза, градушката за наказание, чувам, това не е благословение. Затова, защото по-миналият път, два път се моли за благословение, ме ми идва, че за сега няма да благословя България и тук съм назовал малко роптане, че няма да благословя, обаче ето градушка показва, че това не е за благословение. Има нещо, което пречи. Може би има в понеделник се молихме, Господи, събори идолите на София. И аз както си седа, изведнъж чувам, ще накажа София. Оу. И аз веднага като тия фарисеите, Господи, да не бъде! Да не бъде! И почнах да се моля, викам, има дечица, има, да не стане никое земетресение. От тия идоли. И това идол тук в центъра на София. Какво е това? Венера, Афродита, сина на един от скулпторите, 16 годишно момче се разболя от левхимия. И ние отидахме, това е в едно село, живее тук, и викаме, какво направихте? Коя е тази сенята? Това София ли? Това Света София ли? Беха писали отдолу Света София. Такава ли е Света София, мъченицата, дето с трите вяра, надежда и любов, дъщерите? Не бе, това е събирателно вика от гръцката митология. Едната е държи Нике, венеца на славата, ама то викаме погребана венец, бе. То така сте го направили. Каква е тази маска на лицето й? Погребална маска. А другата част, нейната, нали, фигурата, там е Афродита. А коя е Афродита? Богината на проститутките. И София да не биде град на проститутките тук. И това е центъра на София. Еми то в София не живеят само християни. Живеят мюсулмани, живеят евреи, живеят католици, живеят православни. Никой от тия хора, които живеят в София, не одобрява това буклукта. Това е идол. Господа го събори. На времето на същото место беше Ленин. Паметника на Ленин. Минаваме там с един брат от Бачо Киро. Викаме, дай да се молиме Господа, го мани това на Ленин, той носи проклетието. И Ленин го махна Господ. Слава Богу. Ми сега да се молим и това Бог да се махне.
Слава. То е много художествено, нали, може да е художествено произведение на художник. Нищо не е Бог. Слава Богу, брат Петре, че при водата имаш един малък идол. Отложи го, откраднаха го. Па служител, чакай, служител, сега гледам пак го няма, викам Господи, благодаря ти. Те Аполон го откраднаха и го намериха, сега не знам дали са го сложили. Какво чува? Аполон, дето беше при чешмите, го откраднаха, намериха го, дали го сложиха, пак не знам. Е, Бог Аполон и пак за него има някакви там написали, че той е бил като Исус Христос, точно като Исус Христос. И той възкресявал мъртви и не знам. Така, за Николай, за потушаване на гнева. Един пожарникар държи маркуч и гаси огън. Че си гасиш гнева, като се появи, няма да се разгнева, няма да се... Ще го търпиш. Така. И отбегвай хора, които те дразнят. Така, за Василка, с тумор на бъбрека, виждам една дълга бургия. И пробила дупката бургия. Може би операция, не знам. Ели па може би святия дуб унищожава тумор. Момента може да унищожава тумор. За съпруги на нашите братя. Виждам една дълга алуминиева стълба. Висока такава. Само стълбата виждам. За промяна на характерите в определено семейство, виждам диригент. Диригент да дирижира, ти понякога казваш такъв случай, че мъжът трябва да води, а не жената. И затова жената може да има нещо такова. На мъжа, децата на родителите и ето, остава мир. Обаче един мой колега казваш. Едно време е било матриархат. След останало патриархат. А сега вика, момента е детерахат. Ние вика за жената, сме станали роби на внуците. Тук ги води, там ги води, това искам, онова искам. Това искам, онова искам. Ние като бехме деца, ако някой ни даде едно захарче, ще го помним. Едно захарче, такова, нали? Някой ни е дал едно захарче. Е, много добър човек. Отивам, една мила сестра, много духовна. Дома има три деца. Може и да погледна в детската стая. Половината от стаята е заета с играчки. Ама много нещо. Викам, тия буклуци какво правят тук? Тия змейове, тия вампири, тия... Какво е това тук, бе, сестро? Еми те искат, ама нема и искат. Мъжът и работи като роб да купуват буклуци на децата. Ами да върви търговията. Да върви търговията. Сега някой ми каза, кой ми каза? Ти ли ми каза за този един сатанист? Се е покал и е казал, ние благодаряхме на родителите, които обличаха децата си с скелети и с черепи и кости и ги водеха при нас сатанистите, на Хелоуин. Благодариме сатанистите, благодарят на християните, които обличат децата си в череп и кост. Разбирате ли какво става? А аз чувам от Бога ли, вие разсъждавайте. Който слага череп и кости и скелети под дрехите и обувките си, отваря тялото си за дух на смърт. Отваря. И как ще дойде? Имайте предвид, че смъртта не е само едно събитие. Има дух на смърт. Той дух на смърт ще бъде хвърлен в огън от твоя дух. И когато се кланаш на черепи и на кости, отваряш му врата и кажеш заповядай. Хелоуин. Така. За кашлицата на сестра Цветанка, понеже отдавна я чувам, че кашля много лошо. Виждам едно средно голямо черно куче. То ли кашля? Цветанка кашля. А, от нея, да.
След танка къде? Караш ли се на Васил? Караш ли му? Правя му забележка от време на време. Като виждам нещата, къде върши нека трябва, от време на време. Времено. Но той е тема. Така, за изцеление на различни болести. Псалом 22, 26, 27, 91, 146. И други имам. И други. Тези. Четете псалмите. Аз имах такъв навик, сега го няма. Съжалявам, вечерно време. Сега имам две телевизии. Едната е пловдивската, християнска. И българска християнска телевизия на Благовест Беле. Ту той е, сменявам ту другите, гледам и като кажат нещо, ето, не е верно, веднага ги гаса, отивам на друга. И едните бъркат, и другите бъркат, нали, Господ да ги благослови. Сега камъка, вчера говориха за камъка, той е камък, дето в 20 глава. Камъка бил православната църква. Абе тук пише, то не, вие съгласни сте, че това е 50-та църква, камъка, който отвърлиха зидари. Ели е православната църква, която евангелистите е отвърлят. Ели, които са отвърли 50-та църква и отвърлят кръщение Святия Дух. Е така си говорят, без да мислят. Камъка е Господ Исус Христос, това говори апостол Павел. Няма друга основа, няма друг камък, няма друга основа. Господ, не, нашата църква. Когато се моли да бъде опазена България от наказание, ми идва такава мисъл. Вярващите старци, сираци, вдовици ще бъдат опазени. Ще бъдат спасени, а дечицата, които не познават азбуката на вярата, ще бъдат помилвани. Комуто много е дадено, от него много ще си иска. Това е. Добре. Имаш ти. Добре. Сега молитме се за едно семейство Миланови. Миланови за мир много, в семейството. Къде е? Много такова, много мравки. Така бутат се, разминават се. Затова се много мравки. Война е. За тук за сестрата, дето ще има операция на окото. Да. Не я виждам. Дърпа, гледа нагоре и дърпа нещо като завеси. Дръпне ги, отвори ги, дръпне ги, отвори ги. Уповаваш на Бога, после на лекарите. Уповаваш и лекарите преди всичко на Бога. А Господ може да хване ръката на лекаря и да направи правилна операция. Преди всичко на Бога. А той употребава и лекар. За една жена от Банкия. Да. Една змия се мерна и се завре в нещо като тунелче такова някъде на земята, се шмугна вътре една голема змия. Дух. Но, що ме избегала змията, ще ме изцерени. Знаете какво е символ от змията на Сатана, на болестен дух. За Елия, едно цвете, жълтеникаво, с жълт цвят цветето, беше така полегнало и докато се молиме, почна да се изправя цветето. Даже беше поставено зад цветето, като опънати такива, да може да се крепи там. Там да се... Опънати като жички, жици някакви, така, нали, започна да се дига нагоре. Пиночио ли беше това, ето на... Не, то е за... Нещо жълто, нещо източна религия, нещо да не си забравила, да си търсила, да си се воодушевявала от източните религии. По-скоро, брат Петре, не го виждам да ни е слънчоглед, но е такова, цвета е такъв, като, но не знам дали е слънчоглед. Защото го виждам отзад, от към гърба. И... Ами слънчогледа е най-мъдрото растение. Слънчогледа винаги гледа към слънцето. Сутрин гледа на изток, следобед на запад.
върти се и гледа, не знам дали знаете. Погледайте слънчогледите и вижте къде, на къде гледа. Ако е на обед, гледат на юг. А сутрин гледат на, най-мъдрото растение. Защото слънчевите лъчи да озрят семената. И брат Петре, сега за тези момчета, които искат да се оженят. Може да от мене, не знам, казвам го, може да от мене, но идва в мене следното нещо. Не знаят какво искат. Ами столбата означава, че много им е висока мерката. Сигурно искат да се оженят за пастирки. Искате ли да се ожените за пастирки? Абе, оженете се за скромни жени, да ви обичат, да ви уважават. Има една приказка. Имало на времето, имаше бюро женитба, нали? Имаше по едно време, аз като век младеж. Имаше бюро женитба. Отиваш там и ти предлагат. Тая. И един такъв отива да се жени, водят му една, ето тая, не. Отива в другата стая, не. Влезе в тая врата, вижда я, не. Четвърта, пета, шеста, седма врата и накрая му казва, господине, ели тогава беше другарю, за тебе има само една врата, е тая. И той отворил тая врата и се отзовал на улицата. Еми една, втора, трета, пета, десета, еми... Пък другата приказка е, извинайте, че отклоняваме малко, нали, шопската приказка, Нане отишъл при баща си и казал, тате, да се ожена ли за Пена? Пена ме харесва, ама да се ожена ли за нея? Ако се ожени за нея, ще съжаляваш. Еми тогава да не се жена. А ако не се ожениш, пак ще съжаляваш. Е, какво да правя? Питай майка ти. Отива при майка си, мамо, да се ожена ли за Пена? Абе, вземи я да пати като аз баща ти. Това е живота. Вие си мислите сега, давай сега ще направим едно такова семейство, ще идеме до Америка на сватбено пътешествие, не знам какво ще направим. Грижи, грижи. Добре, някой друг има и да каже някакво откровение, видение. Ако няма, брат Димитре, заповядай. Имам една молба към теб. Така. Понеже сънувах сам, да се помоли за тебе старшият старейшина. Има ли по-старши от него? Не. По-старши има ли? Не. Не. Да се помолиш и да ме помажеш. Аз мисля, че това е от Бога. Баща ми безден сърдечно сме ти благодарни за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за брат Петър. Ти си ми го благословил и си го поставил между нас да живее и ти го използваш за прослава на твоето име. Но ти се молим, че благим, защото ние сме люди, които са живеят в този свят. А ти казваш, слово си до вината на смъртната сянка. Но Сатана иска по всякакъв начин да уврежда твоите люди, защото ти ги използваш, а той се противопоставя на всички тези. И за това ти се молим, обличи със силата си нашия брат. Благодаря го никакво нищо за силата си не докласва до него. И ти се молим да ръководи с духа си, да извършва онова, което ти си му поверил. А това е да бъдем верни на твоето благовестие. И за да се молим, използвай го с силата на духа си, за да се прослави твоето възлюбен син. И за това ти се молим, че бъде силата на Святия да го използва, да го използваш, всеки един, който дойде в доктор с него да познае, че това е мили, който ти благославиш и използваш за прослава на твоето. Благодарим те, Отче благи. Благослови го преизобилно с силата на духа си, използвай го за прослава на Господ Исус. Души лукави, който използва всеки един случай, да докосва светиите на Господ Исус Христос, да ги уязяваш, да поведаме ти никаква никога да не се докосваш до него, да страниш и да
бъдат предотвратяни всички твои попознавени и своите люди, Господ, да ги съхраняваш с силата си. Благодарим ти за братът и слава го. Благодарим ти. Слава на има. Амин. Амин. Един слънчоглед, който беше леко наведен напред, който ще изправи нагоре. Абе, не е добре, че се изправил. Слънчоглед, който е изправен, не е празен. Не става въпрос, че погледна към слънцето. В името на Отца и Сина и Святия Духа. Помазанието на Святия да бъде винаги с Тебе и никога не е чиста слът да се да пасва. Господа те съхранява и да изцели всичко в твоето организъм, което творец. Това е силата, която Господ иска да използва чрез това тяло, което Той е изкупил на Голгофата, за да бъде прославено Неговото. Благодарим Те, слава на Те. Амин. Благодаря. Погледна към слънцето, а преди беше вече наклонен напред. Когато е наклонен, слънцето гледа напред, е пълен с семена, като търче и е празен. Тега. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно. Ще продължим нашите размишления. Откровение 19 глава от 11 стих до края. След това видях небето отворено и ето бял кон и оня, който яздеше на него, се надише верен и истинен и съди и воюва праведно. Очите му бяха като огнен пламък. На главата му бяха много корони и носеше изписано име, което никой не знаеш, а само той. И беше облечен в дряха, попръскана с кръв. И името му беше Божието Слово. И небесните войски, облечени в бял и чист фисон, следваха подир него с бели кони. И с устата му излизаше остър меч, за да порази с него народите. И той ще ги управлява с желязна тояга и ще стъпче лина на лютия Божий гняв на Бога Всемогъщи. И на дрехата му и на бедрата му имаше изписано името Цар на царете и Господ на господарите. После видях един ангел, стоеш в слънцето, излизайки с силен глас и каза на всичките птици, които летят посред небето, дойдете, събирате се за великата Божия вечерен, за да дадете месата на царе и месата на хилядниците, месата на конници и месата на коне и на оние, които яздат на тях, дори месата на всичките човеци, свободни роби, малки и големи. И видях звярат и земните цари, царе и войските им събрани да вилат против яздещият на коня и против неговото воинство. И звярат беше уловен и с него лъже пророкът, който бе извършил пред него знаменията, с които измами и онези, които бяха приели белега на звяра и които се кланиха на неговият образ. Те двамата бяха хвърлени живи в огненото езеро,
което гори с жупел, а останалите бяха избити с мече на ездящият на коня, което излизаше от устата му. Всичките птици се наситиха от месата им. Амин. От 11 стих до 21, 19 глава. 19. Откровение. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който вече преминава. Но и ти благодарим, че сме дошли в твоя дом да отдадем хвала на твоето име, да ти се поклоним с дух и истина и да прославим твоят възлюбен син, нашия спасител Господ Исус Христос. И ти благодарим за него, за това, че той умря на Голготският кръст за нашите грехове и за нашите престъпления. Проля кръвта си, за да ни очисти чрез греха, чрез силата на тази очистена кръв от всяка неправда и всяка нечистота. И ти благодарим, Отче Боги, че ни сме в твоя дом. Благодарим ти за Словото, което си ни дал. Моля да си разкрива ни Словото със Святия Дух, да разбираме това, което ни казваш, да го вършим в нашия живот, за да бъдем изпълнители на твоята воля. Защото твоето Слово е твоята воля и ти очакваш от нас, като твои синове и дъщери, да вършим волята ти. И това е нашето желание. Но и сами нищо не можем да направим. Но ти си всемогъщия Бог и всичко можеш. И затова ни се нуждаем от силата на Святия Дух, която да ни изпълва, да ни ръководи, да наставлява, да растем благодати, да не се отклоняваме нито наляво, нито отдясно, да следваме Господ Исус Христос. Молим ти се, че с твоята подкрепа, чрез силата на Духа си, да вършим онова, което е за прослава на твоето. Молим да се да благослови всеки един от нас, според твоята милост, според твоята благост, според твоята благодат. И съжаляваме за всичко това, което сме вършили в нашия живот, а ти не одобряваш. Но ни вярваме, че Исус Христос понесе нашите грехове, понесе нашите болести и всичко това прихова на Голготския. И ни ти благодарим, че ти ни водиш, че ни съхраняваш, че ни изцеряваш за прослава на Господ Исус Христос. Мръби се нашите домове, за домовете на твоите свети. Отче благи, ни желаем всеки един дом да бъде твоя църква, което да се слави името на Господ Исус Христос. Но имаме домове, които са разделени. Име наши синове и дъщери, наши брати и сестри, майки и бащи, които са далеч от те, не познават Господ Исус Христос. Ние се застъпваме за тях, Отче Боги, и ти се молим да действа с духа си, да ги привлечеш при себе си. Откривай ми истината, че път чрез вяра в Исус Христос води във вечен живот. Но че пътят далеч от Христос в греха води във вечна погибел. Но и ти благодарим, че ти действаш думовете, спасяваш. Молим ти се, че с твоята благодат да действаш всеки един дом, да откриваш тази истина, за да се прослави Господ Исус Христос. Отче благи, застъпваме се за нашия народ. Не желаем Негото спасение. А и ти не желаеш смъртта на грешник да се обърне, да бъде жив. Затова ти се молим чрез силата и действията на Святия Дух да покриеш грехът на нашия народ. Тази кръв, която беше проляна на Голготския кръст от твоят възлюбен син. И затова ти се молим
да изслеш духът си, да излезеш този дух на покаяние, да осъзнаем своето състояние. Ние сме народ, който се противи на Твоята воля. Люди, които злословят Твоето име. Люди, които вършат беззаконие. Люди, които сме проливали кръв на Твоите свети. Люди, които сме събрали Твоите домове. Люди, които злословим Твоето име. Люди, които произвеждаме оръжие, с което се пролива кръв на Твоите свети и на човеците. Това е грехът на народа. Отче Благи, ние сме част от този народ. Ние сме част от Твоята църква, Господи. Ти си ни поставил в тази страна, между този народ, да оставим, да прославяме Твоето име. Но ние се застъпваме да действаш чрез Духа си, да излезеш силата на Духа си, да осъзнаем своето греховно състояние като народ. И да сикаме към Тебе. Та наистина, както казва Твоето Слово, да настъпват освежителни времена от Господа за нашия народ. Благослови управниците. Открием истината, че чрез Исус Христос може да настъпят благословение за нашия народ. Но че без Него е зле за народ ни. Грехът постоянство действа, разрушава Твоята благодат разрушава силата на людите, които благовестват Твоето Слово. Затова ни ти се молим да им откриеш тази истина, че чрез Исус Христос може да бъде благословен не само техния живот, но и животът на нашия народ да получи благословение чрез Господ Исус Христос. Затова ни ти се молим Твоето благословение да бъде върху всеки един, който си призвал да управлява този свят. Ние желаем Твоята истина, Ти да управляваш страната ни чрез цели люди, които Ти си избрал. Затова ни ги оставим в Твоята мощна десница. И Ти се молим, действай според Твоята благост, според Твоята милост, за да се прослави Господ Исус Христос, да се възвеличи името на Господ Исус Христос, като велик Бог, спасител на човешката душа и свидетел на човешката тъл. Всичко това молим в Неговото име. Амин. Седнете. Много се радвах, като слушах онова, което брат Петър разкриваше задни истини. Ние трябва да изявяваме истина и онова, което знаем в този свят. Това е което е като мушение, което идва. Това, което знаеш, трябва да го казваш, да се изявява името на Господ Исус Христос и онова, което Той е направил и прави. Бог иска да сме верни на Неговото благовестие. Това е Той очаква от нас. Милата събота бях в Кричим, ръкополагахме един брат пастър, Методи Петров. Той е ширен на Иван Бабулив. И даме, Бог иска да сме верни на благовестието. Защото апостол Павел пише, от настойниците се иска само едно, да бъдат верни. Нищо друго. А благовестието ни е поверено. Ние трябва да бъдем верни на благовестието. Онова, което е благовестието, да го изявяваме на людите, да знаят какво е. Преди години, преди няколко месеца, беше края на миналата година, бяхме си събрали около 5-16 души долу в кафенето при църквата и разменяхме мисли, общувахме кой какво. Един от присъствието младеж, то младеж, защото колко голем е син. А той не е младеж, той е над 50 години. Но, между другото, каза, ама
Калвин вика, казва така, викам, виж какво, аз не съм калвинист, аз съм християнин. Мен ме интересува какво Христос казва, не какво казва този или онзи, защото това е, което ни е поверено, Божието Слово, благовестието. Какво благовестваме? Исус Христос е Божий Син, умрал на Голгофския кръст за греховете и възкръсна за нашето оправдание, роден от Дева Мария. Това е вярата, не е нещо друго. Вяра, че Исус Христос е Божий Син, роден от Дева Мария, умрал на Голгофския кръст, възкръсна за нашето оправдание. Това е вярата. И това е, което трябва да казваме на людите, верни на благовестието. И така, защото това благовестие не е дадено, ние сме отговорни за него. Ще отговорим по това слово, не по това какво казал този, или какво казал онзи, или какво вярвал. Какво е казал Исус? И точно той казва това. Искам да запомните няколко последните стихове от глава 12. Евангелието на евангелист Йоан. Христос заявява на своите слуги: аз няма да ви съди, Словото ще ви съди. Това Слово ни е дадено чрез Господ Исус. Той ще ни съди. Какво е писано в Словото? И ние трябва да се научим да бъдем послушни на Словото. Не да изявяваме претенции и искаме да защитим, ама той е такъв, той е... Да слушаме какво ни е казал Господ Исус Христос. Не какво еди кози, какво да се заставам, а той е такъв. Да слушаме Господ Исус, какво иска той, не какво ние искаме, какво той ни е казал. Именно точно тук в 19 глава ни четем. 18, 17, 18, 19, вече Бог започва да чисти земята. Миналето видяхме, че Бог очиства лъже църквата. Той према с грумоля със и пропадна Великият Вавилон. Бог очиства и сега тук почва да чисти от невярващите. Защо? Защото че трябва да възстанови царството си. А в неговото царство няма да има грях, няма да има неправда, но трябва да бъде изчистено. Именно тук Бог започва, Христос слиза вече със своята войска. Къде? На земята. На Белко. Сила могъща. Си спомнете, 28 глава Матей. Какво каза? Даде ми се всяка власт. С 10 корони, много власт. Неограничена власт. Божия Син. Той слиза със своята войска. Тя е чиста сила. Всички са с бели кони, облечени в бели дрехи. И той води войската на бял кон. Ако си спомните, същия бял кон, още в началото на откровение от четирите конника, от такъв апокалипсисът, белият кон, там. За първи път е споменат белият. И излезе бял кон. Си значи въоръжен с лък да наранява отдалеч всичко това, което е нечисто. Това е действието на църква. А тук вече идва командират, главатарът, водачът на Божията армия, ангелите облечени в бели дрехи. Те придружават, всички са въоръжени и носят дрехите в чистота, бели дрехи. Къде се насочват? Към земята. Небето отворено
няма пречка. До това момент небето е затворено, но сега небето е отворено. И Бог се свързва вече направо с земята. Но трябва да установи Христос своето царство. Тук. Земята трябва да бъде очистена. Къде се насочват? Армагедон. Това е последната битка, която Исус води чрез църквата си в този свят. Събират се към земните царе със своите войски. Се събират да воюват против Божия Син. Как е въоръжен Христос, Божият началник на войските? Няма материални оръжия. Словото, силата излиза чрез неговите уста. Той каза и стана. И тук Словото почва да действа. Спомните ли си тази среща, която има Христос с тези, които идваха да го арестуват? Какво им каза? Кого търси? И какво? Аз съм. Защо паднаха? Кой ги бори? Той каза, аз съм. Силата. Словото, което е творило всичко, въздейства върху нечистиви. Аз съм. И те вика, паднаха всички. И втори път ги бори. Кого търсите? Но Христос смени редът на думите. Казах ви, че съм аз. Аз съм, това е словото, с което Бог е сътворил този свят. Той каза и стана. Същото слово Христос каза, Лазар излез и Лазар излиза. Това е творческо слово. Това слово въздейства върху нечестивите. Заповядва на природата стихии. Какво за? Млъкни, утихни, вятър разпрестава, вълните се успокоява. Творческото слово. С това слово Бог воюва срещу своите противници и се насочва към тези, които са събрали нечестивите. И тук става нещо, което е изнамерено. Какво става? Си един ангел, могъщ със сила, със слава и призовава птиците да се събират. Да се събират, защото има много месо, което трябва да се изконсумира, да се очиства църквата, да се очиства земята. Каза, елате на великата вечеря, която Господ е приготвил, да се наситите, да едете меса на царе, на управници, меса на ездачи, на коне и самите коне. Битката става в тази местност, която ако следите тези събития, които стават около Израиля, там си преди години беше показан, че става долината на Бека, северо-запад на Палестина. Там е Бека. Там, казва, долината на Йосафат. Там ще се съди Господ. И там има става срещата на тези две войски. Войските, които събира земните царе и звярат. Но те се сблъскат вече не с човеци, а тук се противопоставя този, който води битката. Знаете ли кой е този, който? Семето на жената.
пръстата вече свършва. Смерт трябва да бъде смазан. И тук става именно тази последна битка. И Господ ни съобщава, разкрива как, кой води битката и кой я побеждава. Сам битката се започва от светиите. Излезеш, побеждаваш да победи. Църквата я побеждава и тя ще победи чрез своят вожд, Господ Исус Христос. Последната битка става на Фармагедон. Победителят е Господ Исус Христос. Земята се очиства от какво? От вярата, лъже пророкът. Мамата вика, бяха хвърлени в огнето езер. Живи, не умърте, живи. Отиват да горят през тази вечност. И така. Каква е дряхата? Вождат на Божията войска, опръскана с кръв. И тук може да си припомним тези думи, които пише пророк Исаия, 63 глава, 6 до 4. Този, който води Божия син, той идва от Босор и там чува, защо е твоята опръскана с кръв в земята. Дрехата ти опръскана с кръв. Сам води, казва, битката. Сам води битката. Изтъпва хлина на Божия гняв. Той сам върши. Победи си на победната битка. Той я води сам. И се изпълнява онова, което Бог казва чрез битката е моя. Битката е Божия, не е ваша. Тая битка Христос я води и ни дава силата да устояваме. И така, накрая Господ Исус Христос спечелва битката. И сега, следващата събота, ако рекал Господ, ще видим как Бог почва да царува в този свят. Бог да ни благослови. Христос е започва битката, той е завършва сам. Не друг не уча. И тук не се като размишлявах. Аз изпомних, има една оратория. Триумфиращия цар. Тя е във връзка с страданията на Господ Исус Христос. И там между другото има точно момента, когато Христос е сам. Оставя една отдел в тази оратория. О, страшен час! Сам си Исусе! Ухолен тежко от грешната. За нас издъх. Той сам води битка. Никой. И точно това пише. Прописа. Нямаше помощник. Разгледах, но нямаше никой. И сам извърших всичко. Бог да ни благослови. Той е вожд и ни води в тази битка. Победна. Накрая ще победим каквото ще да правят противниците. Бог е победил. Той е започнал битката и той ще я завърши чрез силата. Амин. Бог да ни благослови. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за Твоето Слово, чрез което Ти ни разкриваш нещата и окръжаваш и ни изпълва с сила. Ръководи и наставлява ни всичко това, което вършим, да бъде за прослава на Твоето и да бъдем върни до край на Твоето благовестие. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни,
с църквата си на това място, с църквата си в нашата страна и в Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на вековете. Амин.